Робин Кук, Вектор, който копае гроб други му, сам пада в него. Руска пословица, Вектор Мед. Преносител, който прехвърля инфекциозен агент от един организъм на друг. Пролог, петък, 15 октомври. Джейсън Папарис се занимаваше с търговия на килими вече почти 30 години. Започна в края на 60-те в атинския квартал Плака, където продаваше на американските туристи предимно овчи и кози кожи, в повечето случаи съвсем повърхностно обработени. Справяше се добре и се забавляваше, особено когато клиентите му бяха чужденки в студентска възраст, на повечето от които той любезно предлагаше нощна обиколка на любимия град и неговите забележителности. След което се намеси съдбата. В една влажна и задушна вечер в магазинчето му се появи Хелън Хърман от Куинс, Ню Йорк, и разсеяно плъзна ръка по най-скъпите килими, изложени на витрината. Романтична по характер, Хелън бързо се оказа в плен на една действително неудържима комбинация – тъжните очи на Джейсън и древната мистика на Гърция. Джейсън прояви не по-малка отзивчивост. След заминаването на Хелън обратно за щатите, той се почувства неутешимо самотен. Между двамата се завърза оживена кореспонденция, последвана от визитата на Джейсън в Ню Йорк. Това само разпали с нова сила пламъците на чувствата им. В крайна сметка той емигрира, ожени се за Хелън и премести бизнеса си в Манхатън. И работата тръгна. Здравите дългогодишни контакти с производители на килими в Гърция и Турция бързо го превърнаха в нещо като монополист на тукашния пазар. Вместо да отваря обикновен магазин, той мъдро се насочи към търговията на едро. Операцията беше колкото проста, толкова и гениална. Нямаше назначени служители, нямаше навалица. Офис в Манхатън и склад в Куинс, това беше всичко. Доставките от чужбина почти винаги бяха предплатени и не се задържаха на склад, от време на време наемаше по някой и друг счетоводител и толкова. Ръководеше бизнеса си по телефона и факса. Вратата на офиса му най-често беше заключена. На днешния петъчен ден пощата беше пъхната в процепа на вратата му, както обикновено. Но тътенът, с който падна на пода, беше доста по-силен от обичайното, благодарение на един доста дебел и тежък каталог. Седнал зад бюрото си с молив в ръка, Джейсън бавно вдигна глава. Прекъсна изчисленията, в които беше затънал, остави вечно димящата си цигара в пепелника и стана да вдигне пощата. Очакваше пристигането на няколко чека, които щяха да оправят балансите му. Настани се обратно на стола и се зае да сортира пощата на две купчинки, едната с чекове, другата с текуща кореспонденция. Неизбежните рекламни материали пускаше директно в кошчето за буклук. Ръката му се насочи към предпоследния плик в купчината и колебливо спря. Пликът беше дебел и квадратен, неестествено издут в средата. Според печата в горния му край, ставаше въпрос за препоръчено писмо. Долу вляво личеше надпис «Ръчно клеймо», което означаваше чупливо съдържание. Джейсън прехвърли плика между пръстите си. Беше изработен от плътна висококачествена хартия, каквато рекламните агенции рядко употребяваха. Въпреки това на капака беше изписан един адрес в долната част на Бродуей. «Почистване Акме, оставете на нас да се справим с праха при вас». Направи му впечатление, че пликът е адресиран лично до него, а не до Коринтски килими, фирмата, с чиято помощ си вадеше хляба. Под името му беше добавено лично и поверително. Опипа предмета, издуващ вътрешността на плика, но не получи никаква представа за него. Любопитството му се усили. Грабна отварячката за писма и сряза горната част на плика. Вътре се виждаше прегъната на две визитна картичка, изработена от същата качествена хартия, от която беше и пликът. «Какво е това, по дяволите?» възкликна полугласно Джейсън. Явно не ставаше въпрос за обикновена реклама. Бръкна в плика и извади картичката. Главата му с уважение се поклати. Добра работа на неизвестния рекламен агент, който бе успял да убеди някаква агенция за почистване да разпраща тези скъпи реклами. Картичката се оказа запечатана с лепенка, върху която пишеше изненада. Дръпна с търчащия край на лепенката, картичката штракна и се разтвори. Миниатюрната пружинка вътре изстреля във въздуха облаче прах, примесено с малки, блестящи звезди от разноцветен станьол. Джейсън се стресна от неочакваното движение, кихна няколко пъти от праха, след което на лицето му се появи усмивка. «Браво на тази агенция по почистване», рече си той. Рекламният агент несъмнено е свършил добра работа.
За миг дори му се прииска да възложи почистването на дома си на агенция Акме, но тази работа влизаше в задълженията на хазайката му. Поклати глава и пусна картичката в кошчето за буклук, после се наведе и изтръска предната част на ризата си от ситните звезди. Носът пак го засърбя. Този път кихавицата беше толкова силна, че от очите му бликнаха сълзи. Приключи работа по-рано, както всеки петък. Наслаждавайки се на прекрасната есен, той извървя пеша разстоянието до Гранд Централ, откъдето взе влака в 5:15. 45 минути по-късно, малко преди да стигне до спирката си, Джейсън усети първите признаци на дискомфорт в гърдите. Механично преглътна, но ефект нямаше. Прокашля се, също без успех. Тогава започна да се почуква по гърдите, като едновременно с това правеше дълбоки вдишвания и издишвания. Добре ли сте? Изгледа го над вестника си жената, седнала до него. О, да, нямам проблеми, кимна леко засрамен Джейсън. После неволно се запита дали пък днес не беше прекалил с цигарите. Вечерта направи опит да не обръща внимание на странния сърбеж в гърдите си. Хелън разбра, че нещо не е наред, тъй като мъжът и престана да се храни и само ровеше в чинията си. Намираха се в гръцкия ресторант, в който вечеряха всяка петъчна вечер. Създадоха си този навик преди няколко години, когато единствената им дъщеря отиде да учи в колеж. Изпитвам странно усещане в гърдите, призна Джейсън, най-сетне отстъпил пред настойчивите въпроси на съпругата си. Дано не си пипнал пак проклетия грип, загрижено рече тя. По принцип Джейсън боледуваше рядко, но страстта към цигарите му докарваше периодични възпаления на дихателните пътища, най-често инфлуенца. Преди около 3 години бе прекарал и една пневмония. Не може да е грип, поклати глава той. Все още не сме в сезона на грипа, нали? Ако питаш мен, миналата година го пипна точно по това време, отвърна Хелън. Не, беше през ноември, възрази Джейсън. Прибраха се у дома и Хелън настоя да му премери температурата. 37,1, малко над нормалната. Стигнаха до мнението, че няма смисъл да викат доктор Голдстейн, семейният лекар. Не искаха да развалят почивката му. Защо тези неща стават винаги в петък? Оплака се Хелън. Джейсън спа зле. Посред нощ го обля топла вълна, цялото му тяло плувна в пот. Принуди се да стане и да вземе душ. Още докато се подсушаваше получи пристъп на треска. Това решава нещата, мрачно поклати глава Хелън докато затрупваше с одеяла за знещият си съпруг. Още сутринта ще се обадим на доктора. И какво като му се обадим? Дрезгаво се обади Джейсън. Ясно е, че пак съм пипнал грипа. Ще ми каже да си остана у дома и да пие аспирин с много течности. Може да ти даде и антибиотик, подхвърли Хелън. Имам си антибиотици още от миналата година, сети се Джейсън. Я ги донеси. Трябва да са в шкафчето с лекарствата. Не ми трябва никакъв доктор. Съботният ден премина зле. В късния следобед Джейсън призна, че състоянието му се влошава, въпреки аспирините, течностите и антибиотика. Неразположението в гърдите се беше превърнало в постоянна болка, температурата му се повиши до 38,4, появи се кашлица. Но най-много го тормозеше тежкото главоболие, придружено от болки в мускулите по цялото тяло. Всички опити да влязат във връзка с доктор Голдстейн се оказаха безуспешни. Човекът беше заминал за Кънектикът да прекара уикенда, а телефонният му секретар посъветва Хелън да се обърне към отделението за спешна помощ на местната болница. След дълго чакане Джейсън най-сетне беше прегледан от дежурния лекар, който дотолкова се стресна от състоянието му, че веднага нареди рентген на гръдния кош. После, за огромно облегчение на Хелън, настоя съпругът и да остане в болницата, където за него щеше да се погрижи доктор Хайтман, лекарът, който отговаряше за болничното обслужване на пациентите на Голдстейн. Диагнозата му беше грип с начало на бронхопневмония, лечението започна с силна доза антибиотици, администрирани венозно. Малко преди полунощ Джейсън напусна отделението за спешна помощ и бе закаран в една обикновена болнична стая. Никога през живота си не се беше чувствал толкова зле. Болките в гърдите му ставаха особено силни при кашлица, а тези в главата му изобщо не отслабваха. Когато доктор Хайтман дойде да го види, той настоятелно помоли за болкоуспокоително и получи таблетка Перкодан. Таблетката започна да действа след около половин час. Доктор Хайтман отдавна го нямаше.
Джейсън лежеше по гръб, без да е в състояние да заспи. Имаше чувството, че във вътрешността на тялото му започва една страшна, смъртоносна битка. Извърна глава към Хелън, която седеше на ниско столче до леглото и потърси ръката й. Тя мълчаливо стисна пръстите му. Една мъничка сълза се плъзна странично по бузата на Джейсън и попива възглавницата. Изведнъж си представи Хелън като онова красиво младо момиче, което беше влязло в магазинчето му преди толкова много години. После образът на Хелън постепенно избледня и изчезна. Съзнанието му помътня, тялото започна да се сковава. В 12:35 през нощта Джейсън Папарис заспа за последен път. Съдбата милостиво му спести момента, в който по спешност го откараха в интензивното отделение. Там доктор Кевин Фаулър поведе тежка битка за живота му, която обаче завърши с поражение. Първа глава. Понеделник, 18 октомври 4:30 часа. Моторите на самолета работеха неравномерно. В един момент свистяха на високи обороти и тласкаха корпуса към земята, в следващия почти утихваха, сякаш нарочно изключени от пилота. Джак Степлтън наблюдаваше с разширени от ужас очи. Семейството му беше в този самолет, а той не можеше да направи нищо. Машината щеше да се разбие. Раззинал уста, той безгласно крещеше: «Не, не, не!» Тези крясъци милостиво го изтръгнаха от лапите на поредния кошмар и го накараха рязко да се изправи в леглото. Дишането му беше ускорено, сякаш бе в разгара на успорван мач по квартален баскетбол. От връхчето на носа му капеше пот, очите му неориентирано пробягаха по стените на спалнята. Пронизителният звук не идваше от пътнически самолет, а от телефона. Апаратът на масичката до леглото дрънчеше, та се късаше. Джак хвърли кос поглед към радиобудилника с светещи цифри до леглото. 4:30. Никой не го търсеше по това време на нощта. Посягайки към слушалката, той ясно си спомни онази кошмарна нощ преди 8 години, в която телефонът го събуди с ужасната вест за смъртта на съпругата и двете му деца. Грабна слушалката, в дрезгавото му ало се долови паника. «Охо, май те събудих», промърмори женски глас. Връзката беше лоша, пропукването в слушалката го накара да се намръщи. «Не знам защо допускаш подобно нещо», отвърна с обичайния си сарказъм Джак. «Кой се обажда?» «Лори», отвърна гласът и тихичко се изкиска. «Не знам защо те събудих, но то беше по-силно от мен». Джак затвори очи, после отново ги насочи към будилника. Искаше да се увери, че часът действително е 4:30 сутринта. «Ще бъда кратка», продължи Лори. «До вечера искам да вечеряме заедно». «Това трябва да е някаква шега», озъби се Джак. «Не, увери го, Лори. Трябва да говоря с теб и най-добре е да го направим по време на една хубава вечеря. Аз каня, за това кажи да». «Хубаво де», неохотно промърмори той. «Това трябва да е да, така ли?» пожела да узнае Лори. «Е, добре. Като се видим в службата ще ти кажа къде и кога». «Хубаво», повтори Джак. Явно все още не се беше разсънил, тъй като умът му продължаваше да работи на бавни обороти. «Отлично, ще се видим по-късно», приключи разговор Лори. Джак примигна, изведнъж осъзнал, че Лори е затворила телефона. Остави слушалката и се втренчи в мрака. Вече 4 години работеше на един етаж с Лори Монтгомери, която му беше колежка в отделението по съдебна медицина към Общинския съвет на град Нью-Йорк. Познаваше я и като приятелка, а дори и нещо повече. Но никога през тези 4 години тя не му беше звъняла в 4:30 сутринта. Преди всичко защото Лори не беше от ранобудните. Тя имаше навика вечер да чете до късно, което автоматически превръщаше в кошмар сутрешното изставане. Джак отпусна глава на възглавницата, твърдо решен да поспи още поне 1:30. За разлика от Лори той беше изключително ранобуден, но дори за него 4:30 беше прекалено рано. За съжаление скоро разбра, че сънят едва ли ще го споходи отново. Комбинацията между телефонния звън и този често повтарящ се кошмар просто изключваше това. След половин час на празно мятане в леглото, той най-сетне отметна завивките и зашляпа по чехли към банята. Штракна лампата, изправи се пред огледалото и прокара длан по гъсто на болата си четина. Пътьом отбеляза малките белези по носа и челото си, мили спомени от едно малко частно разследване, проведено във връзка с разпространението на някои доста опасни инфекциозни болести. Един от най-неочакваните резултати на това разследване беше фактът,
че единодушно беше провъзгласен за гуру на инфекциозните болести, към когото се допитваха абсолютно всички колеги от съдебна медицина. Ухили се на физиономията си в огледалото. Наскоро му хрумна една интересна мисъл, представи си, че се е върнал 8 години назад и притежава вълшебно кристално кълбо. Беше абсолютно сигурен, че ако можеше да се види в днешния си вид, никога нямаше да се познае. По онова време той беше един спокоен и доста закръглен офталмолог, който се обличаше консервативно и беше напълно доволен от живота си в провинцията. Днес беше слаб, жилав и нервен патолог на служба към съдебна медицина на град Нью-Йорк с прошарена, късо подстригана коса, един ясно видим счупен зъб в устата и обсипано с белези лице. Вкусът му към дрехите също беше променен, вече предпочиташе късите кожени якета, избелелите дънки и широките памучни ризи на карета. Умишлено прогонвайки всички мисли за семейството си, Джак започна да анализира изненадващото поведение на Лори. Предложението и наистина не беше в нейния стил, обикновено тя проявяваше доста притеснения и държеше на етикета. Едва ли би вдигнала телефона в този час на нощта без да има основателни причини да го стори. Въпросът е какви са тези причини, рече си с въздишка той. Избръсна се и стъпи под душа. Любопитството продължаваше да го гложди. Двамата с Лори често вечеряха заедно, но решенията си вземаха импулсивно, най-вече в края на работния ден. Защо и трябваше да звъни по никое време, за да го покани на вечеря? Подсуши се с една широка кърпа и тръгна към телефона. Реши да й позвани и да получи отговор. След като тя можеше да го буди посред нощ, същото можеше да стори и той. Но насреща се включи телефонният секретар. Вероятно е под душа, рече си Джак, след което й остави съобщение да му се обади веднага след като излезе от банята. Приключи с закуската си малко след 6 и отново вдигна слушалката, просто защото Лори не се беше обадила. Насреща отново се включи секретарят и той гневно затръшна слушалката. Навън вече беше светло и той реши, че няма да е зле, ако отиде на работа по-рано от обикновено. В същия момент му хрумна, че Лори може би го е търсила от службата. Беше абсолютно сигурен, че през изминалата нощ тя не беше дежурна, но може би се е появил случай, към който е проявила персонален интерес. Набра номера на съдебна медицина. Отговори му Марджери Занковски, нощната телефонна операторка. На въпроса на Джак отговори, че доктор Лори Монтгомери 90% не се намира в сградата. В момента единственият лекар там бил дежурният патолог. Джак се отказа. В душата му се бореха две чувства – гняв и объркване. В крайна сметка тръсна глава и се закле да не отделя на приумиците на Лори нито дори грам умствена енергия. Премести се в дневната, взе едно от купчината непрочетени научи списания и легна с подвити крака на дивана. В 7 без четвърт захвърли списанието, стана и метна през рамо планинския си бегач, Марка Канандейл, който кротко го чакаше опрян до стената в коридора. Излезе на стълбите и започна спускането. Живееше на четвъртия етаж, без асансьор. Къвгите в апартамент 2Б бяха затихнали. Това можеше да се случи само в ранните часове на деня. На партера се наложи да маневрира между буклуците, изхвърлени през нощта направо на стълбището. Изскочи на тротуара на 106-та улица Запад и напълни дробовете си с октомврийския въздух. За пръв път след пробуждането си изпита чувство на облегчение. Метна се на аления велосипед и натисна педалите по посока на Сентрал парк. Вляво остана кварталното баскетболно игрище, абсолютно празно в този час. Преди няколко години му откраднаха предишния планински бегач. Това стана в деня, в който му счупиха зъба вследствие на силен мръчен удар. Вслушвайки се в предупрежденията на колегите си относно опасностите, дебнещи велосипедистите в този град най-вече на Лори, Джак се въздържа от покупката на ново колело. Но промени решението си броени часове след като го обраха в метрото и веднага се здоби с този Канандейл. Отначало караше внимателно, вероятно за да свикне с новото колело. Но с времето ставаше все по-дързък и днес вече по нищо не отстъпваше на нахалния велосипедист, какъвто беше преди. На отиване и връщане от работа предприемаше такива главозамайващи слаломи между коли и камиони, че косите на случайните наблюдатели моментално настръхваха. От време на време откровено предизвикваше съдбата, сякаш за да докаже, че рано или късно, по-скоро рано и той ще се присъедини към своите близки, станали жертва на ужасна самолетна катастрофа.
По време на пътуването си до сградата на съдебна медицина, която заемаше един блок на ъгъла на Първо авеню и 30-та улица, той успя да влезе в конфликт с двама таксиметрови шофьори и да обърше бронята на един автобус от градския транспорт. Невъзмутим и дори не задъхан, той паркира колелото на приземния етаж, редом с ковчезите, които докарваха от Харт-Айланд. Придърпа ризата си и тръгна към залата за идентификация. След подобно пътуване повечето хора биха се почувствали най-малкото възбудени, но Джак не беше от тях. Конфронтацията и физическото натоварване го успокояваха по един невероятен начин и го правеха способен да издържи на дългия работен ден, изпъстрен с какви ли не бюрократични препятствия. Санитарят на моргата Виньямен Дола седеше на любимото си място зад вратата с вестник в ръце. Джак го поздрави и чукна с пръст по вестника, но Вини не му обърна внимание. Както винаги, той беше зает с резултатите от вчерашните мачове. Вини работеше в съдебна медицина по-дълго време от Джак. Беше добър работник, макар че преди 2 години за малко не го уволниха заради изнасяне на служебна информация. Причината да го оставят на изпитателен срок се криеше в резултата от разследването му. Оказа се, че Вини е бил подложен на психологически натиск от страна на представители на организираната престъпност, към която някога е принадлежал и баща му. Макар и доста пострадали от действията му, Джак и Лори бяха сред тези, които се обявиха в негова защита. Джак каза добро утро и на доктор Джордж Фонтуърт, колега патолого-анатом, чийто трудов стаж в съдебна медицина беше с 7 години по-дълъг от неговия. Днес Джордж започваше 7-дневното си дежурство в приемната. Той беше човекът, който щеше да определя на кого от пристигналите през нощта мъртъвци трябва да се направи аутопсия и кой от патолозите ще я поеме. Именно по тази причина беше тук в този ранен час. Обикновено Джордж беше от вечно закъсняващите колеги. Изключително топло посрещане, промърмори Джак след като и Джордж не му обърна внимание, точно като Вини. Пристъпи към кафеварката и си напълни чашата от кафето, което беше направил Вини. Санитарят винаги идваше по-рано от останалия технически персонал и в случай на нужда асистираше на дежурния патолог. Варенето на кафе се приемаше като неразделна част от това асистиране. Джак пристъпи към бюрото на Джордж и надникна през рамото му. Онзи изръмжа и отмести вестника си. Много мразеше някой да чете заедно с него. Двамата никога не бяха мелили брашно. По принцип Джак не понасяше посредствеността и отказваше да скрива отношението си към нея. Въпреки звездните референции на Джордж, той беше работил в екип с един от титаните на съвременната криминалистична патология, Джак не можеше да го уважава, просто защото никога не си даваше зор в ежедневната работа. Нещо интересно. Закачливо се усмихна той. Доставяше му удоволствие да дразни колегата си. Заобиколи бюрото и започна да прелиства папките на постъпилите случаи, опитвайки се да прочете поставените диагнози. Не пипай, подредил съм ги. Ядосано изръмжа Джордж и отмести ръката му. Действително беше подредил случаите според причините за настъпилата смърт. Нещо за мен. Невъзмутимо попита Джак. Един от плюсовете на тази работа се криеше в фактора изненада. Никога не знаеше с какво ще си запълни работното време. Всеки ден имаше по нещо ново, нещо, за което изобщо не можеше да мечтае докато беше офталмолог. По онова време знаеше какво го чака за 3 месеца напред. Имам един случай на инфекциозно заболяване, промърмори Джордж, не го намирам за нещо особено, но можеш да го вземеш. Няма ли диагноза? Присви очи Джак. Има, но само предполагаема. Вероятен грип с вторична бронхопневмония. Пациентът е починал преди да са станали ясни резултатите от изследванията му. Нещата се усложняват от факта, че грам-позитивните проби не са показали нищо, а личният му лекар е бил извън града през уикенда. Джак откри съответната папка. Името на пациента беше Джейсън Папарис. Измъкна общия формуляр, попълнен от Дженни Джегър. Тя беше криминологичният следовател и работеше само нощна смяна. Другата и служебна характеристика се изчерпваше с инициалите МА, тъй като беше далеч по-удобна за ежедневна употреба. В разгънат вид се превеждаше като медицински асистент. Джак плъзна поглед по формуляра и с уважение поклати глава. Както винаги, Дженис се беше показала на висота. Само веднъж при предишните случаи на инфекциозни заболявания той беше подхвърлил да проучва пациентите за пътувания в провинцията и евентуален контакт с животни.
но от тогава насам подобни проучвания бяха неизменна част от практиката й. Изключително силен грипен вирус, а? Промърмори той. Направи му впечатление, че починалият е лежал в болницата по-малко от 24 часа. Не пропусна да отбележи, че е бил страстен пушач и е имал предишни респираторни проблеми. Това поставяше под въпрос силата на вируса. Може би става въпрос за реципиент с рязко понижени съпротивителни сили. Искаш ли го, или не? Вдигна глава Джордж. Тази сутрин сме претрупани с работа. Вече съм ти заделил няколко случая, включително един затворник, починал в ареста. Стенание. Направи гримаса Джак. От опит знаеше, че подобни случаи често водят до политически или социални усложнения. Сигурен ли си, че нашият безстрашен заместник директор Калвин няма да го пожелае? Вече се обади и ми нареди да го прехвърля на теб, поясни Джордж. Разговарял с някой от шефовете на полицията и стигнал до заключението, че ти си най-подходящият човек. И това ако не е майтап. Стреснато вдигна глава Джак. Неразбирателството му с директора и неговия заместник беше главно по повод липсата на гъвкавост и политически такт, на моменти основни изисквания в професията на съдебния патолог. Ако не искаш инфекцията, мога да ти дам един случай на свръхдоза, подхвърли Джордж. Не, ще взема инфекцията, тръсна глава Джак. Никога не си беше падал по свръхдозите. Освен, че бяха почти ежедневни, при тези случаи липсваше интелектуалното предизвикателство. Добре, кимна Джордж и направи отметка върху главния си списък. Обзет от нетърпение, Джак скочи и тръгна да излиза, пътьом издърпвайки вестника от ръцете на Вини. Онзи го стрелна с черните си очи, лицето му се разкриви от разочарована гримаса. Той прекрасно знаеше какво ще последва, но въпреки това изръмжа. Само не ми казвай, че вече е време да почваме. Рано пиле, рано пее, назидателно рече Джак. Поговорките и народните мъдрости бяха обичайната му реакция срещу нежеланието на Вини да се залавя за работа. Не мога да разбера защо не идваш на работа като всички останали. Гневно изръмжа санитарят. Но двамата се разбираха добре, въпреки хапливите реплики, които си разменяха. Работеха често заедно поради дразнещия навик на Джак да се появява в моргата по никое време. С течение на годините си бяха изработили един гладко смазан протокол на взаимоотношенията, който работеше безупречно. Но истината беше, че Джак предпочиташе Вини пред всички останали асистенти в моргата, а и Вини с готовност приемаше да работи с него, защото, по собствените му думи, Джак бил сред малцината патолози, които не си развяват оная работа из службата с цел да им мине времето. Виждал ли си доктор Монтгомери? Попита Джак докато вървяха към асансьорите. Монтгомери е твърде умна, за да се появява тук по никое време, отвърна Вини. За разлика от теб, тя е нормална. В кабинката на сержант Мърфи все още светеше. Тя беше разположена непосредствено до центъра за комуникации. Сержантът работеше в бюрото по издирване на изчезнали към главното полицейско управление на Нью-Йорк. От години беше прикрепен към моргата на съдебна медицина, също така от години не се беше появявал на работа преди 9 часа сутринта. Обхванат от любопитство, Джак се отби да надникне през открехнатата врата. Оказа се, че остроумният ирландец не само е там, но си има и компания. На стола срещу бюрото му се беше настани лейтенант детектив Лусол Дано от отдел убийства, редовен посетител на моргата. Джак го познаваше сравнително добре, тъй като той беше близък приятел с Лори. До него се беше настанил един непознат в цивилни дрехи. «Хей, Джак!» Светна лицето на Лу. «Я се отби за минутка, ако обичаш. Искам да те запозная с един човек». Джак влезе в тясната стаичка. Лу изглеждаше така, сякаш не беше спал цяла нощ. Небръснатите му бузи чернееха като изцапани с сажди, под очите му имаше тъмни кръгове. Дрехите му бяха измачкани, горното копче на някога бялата му риза беше разкопчано, а вратовръзката – разхлабена. «Това е специален агент Гордън Тирол», каза той и махна към мъжа до себе си. Тирол се изправи и протегна ръка. «Това означава ФБР, така ли?» Пожела да се осведоми Джак. «Разбира се, кимна агентът». Джак никога не беше стискал ръката на агент на Федералното бюро за разследване. Но това, което му предложи Тирол, беше доста разочароващо. Слаба и женствена ръка с отпуснато ръкостискане.
Самият агент беше дребен мъж с деликатни черти, който едва ли имаше нещо общо с представата за агент на ФБР, с която беше израснал Джак. Облеклото му беше консервативно, но спретнато. Всичките три копчета на сакото му бяха прилежно закопчани. В общи линии можеше да се каже, че по външен вид този човек е пълна противоположност на Лу. Какво става тук? Любопитно ги изгледа Джак. Вече не помня кога за последен път съм виждал сержанта по това време тук. Мърфи се засмя и понечи да възрази, но Лу го спря с вдигната ръка. Снощи стана едно убийство, което представлява интерес за ФБР, поясни той. Надяваме се, че аутопсията ще хвърли известна светлина върху случая. За какъв случай става въпрос? Вдигна глава Джак. Огнестрелни или порезни рани? От всичко по-малко, отвърнало. Тялото изглежда така, че дори на теб може да ти се обърне стомахът. Идентифицирано ли е? Джак от опит знаеше, че идентификацията на обезобразените трупове понякога е най-трудното нещо в цялото следствие. Лу вдигна вежди и хвърли въпросителен поглед към Гордън. Явно не беше наясно доколко поверителен е случаят. Карай, всичко е наред, кимна агентът. Да, разполагаме с идентификация, потвърди детективът. Трупът е на човек на име брат Касиди. Скинар, бял, на 21 години. Имаш предвид някой от онези фашизирани хлапаци с нацистки татуировки и кожени якета? Попита Джак, който често се беше натъквал на такива младежи из градските паркове. А още повече от тях беше срещал по пътищата на Средния Запад, когато отиваше да види майка си. Точно така, кимна Лу. Не всички скинари се кичат с нацистки символи, отбеляза Гордън. Така е, съгласи се Лу. На практика някой от тях вече дори не си бръснат главите. Стилът им претърпя доста промени. Това обаче не се отнася за музиката, която слушат, възрази агентът. Тя се оказа най-постоянната съставна част на движението. Детективът само свира мене. Признавам, че тук съм абсолютно бос, рече с въздишка той. А и като цяло не се ориентирам много добре в музиката. Важно е, особено когато говорим за бръснатите глави в Америка, рече Гордън. Именно музиката дарява движението с омраза и насилие. Сериозно ли говориш? Очуди се Лу. Напълно, увери го Гордън. За разлика от Англия, движението на скинарите в Америка се развива като определен стил, нещо като панкарите, които са шокиращо офензивни както по външен вид, така и по поведение. После се появи определен стил в музиката и нещата се промениха. Става въпрос за музиката на групи като Screwdriver и Brutal Attack. В текстовете на техните песни се съдържа извратената философия на оцеляването чрез насилие и бунт. Оттам тръгва и омразата. Говорите като експерт по скинарите, отбеляза с уважение Джак. Обстоятелствата ме принуждават, свира ме не Гордън. Иначе съм специалист по крайно десните екстремистки милиции. За съжаление една организация, която нарича себе си съпротива на белите рийци започна да наема скинарски групи, които използва като авангардни ударни отряди. Техните акции са наситени с омраза и насилие, същите, които проповядва музиката им. На практика мръсната работа при тях се върши от непълнолетни хлапета, почти деца, които са предварително надъхани с неонацистка пропаганда. Те си падат по погроми над малцинствата, нали? Попита Джак. Какво е станало с нашия труп? Да не би някой да е отвърнал на удара? Скинарите се бият и помежду си, увери го Гордън. Понякога правят това по-често, отколкото с другите. Именно такъв е и нашият случай. Но защо проявявате интерес към този брат Касиди? Не мирясваше Джак. Все си мислех, че органите на реда по принцип нямат нищо против когато някой член на тази компания се прехвърли в отвъдното. Вини надникна през открехнатата врата и навъсено обяви, че ако Джак продължава да си чеше езика, той е готов веднага да се върне към сутрешния брой на Нью Йорк Пост. Джак му махна с ръка да се разкара. Брат Касиди беше на път да се превърне в наш постоянен информатор, поясни Гордън. Прие да ни сътрудничи ако забравим за някои негови провинения. Задачата му напоследък беше да открие и проникне в една организация, която нарича себе си Народна арийска армия, или НАА. Никога не съм чувал за нея, поклати глава Джак. Аз също, обади се Лу. Това е групировка, която действа в сянка, поясни Гордън. Цялата информация за нея дължим на интернет.
Между другото, мрежата се превръща в основно средство за комуникация на тези неофашистки фанатици. За нас знаем само, че действа някъде в централната градска част на Нью-Йорк и в нея членуват мнозина от местните скинари. Обезпокоителното в случая са намеците, че се готви нещо голямо. Страхуваме се, че то ще се окаже поредната проява на насилие. Става въпрос за нещо като минирането на сградата Алфред П. Мърей в Оклахома, пояснило. Терористична акция от голям мащаб. Пресвети Боже! Поклати глава Джак. Нямаме представа кога, къде и какво ще се случи, добави Гордън. Надяваме се, че те само се перчат, както правят повечето подобни формирования. Но все пак не искаме да рискуваме. Правим всичко възможно да бъдем информирани за намеренията им. Както е известно, контраразузнаването е най-доброто средство за борба с тероризма. Поддържаме връзка с хората, които отговарят за извънредните ситуации в този град, но за съжаление не можем да им предложим кой знае какво. В момента единствената ни позитивна улика е този мъртъв скинар, каза с гримаса Лу. Много се надяваме, че след аутопсията ще научим повече неща, каквито и да са те. Искате от мен да направя тази аутопсия веднага? Попита Джак. Няма проблеми. Имах намерението да обърна внимание на един случай на инфекциозно заболяване, но той може да почака. Помолих Лори да я направи, поясни си с червяване Лу. Разбира се само до толкова, доколкото позволяваше тъмната му кожа на жител на Южна Италия. И тя се съгласи. Кога си разговарял с Лори? Втренчи се в него Джак. Тази сутрин. Наистина ли? Вероятно си я хванал у дома. На практика тя ми се обади, поясни Лу. Хвана ме на мобилния. В колко часа беше това? Лу се поколеба. Не беше ли някъде около 4:30? Притисна го Джак. Мистерията около Лори се сгъстяваше. Някъде там, признало. Джак го хвана за лакътя и го поведе към съседното помещение. Моля да ни извините, обърна се той към Гордън и сержант Мърфи. В телефонната централа беше спокойно. Марджори Занковски им хвърли един кос поглед и продължи да си плете. По това време на деня никой не се обаждаше. Лори се обади и на мен по това време, прошепна Джак. Всъщност, тя ме събуди. Не се оплаквам, а дори обратното, радвам се. Изтръгна ме от един ужасен кошмар. Знам, че беше точно 4:30, защото погледнах часовника. Е, на мен се обади малко по-късно, подхвърлило. Да речем, че е било 4:35. Не помня точно, тъй като тази нощ имахме страшно много работа. За какво ти позвани? Попита Джак. Ти не се ли изненада от необичайния час? Лу закова черните си очи в лицето му. Очевидно се колебаеше дали да сподели това, което знае. Добре де, може би не е коректно да те разпитвам по този начин, шеговито разпери ръце Джак. По-добре да ти кажа защо потърси мен. Покани ме на вечеря, ето защо. Искала да обсъдим нещо важно. Това говори ли ти нещо? Не, изпусна въздуха от гърдите си Лу. Абсолютно същото каза и на мен. В смисъл, че и мен ме покани на вечеря. А стига, бе. Втренчи се в него Джак. Ма и тап ли си правиш с мен? Лу поклати глава. Ти какво й отговори? Казах, че ще отида, отвърна Лу. А за какво според теб щяхте да си говорите? Лу отново се поколеба. Неудобството му ставаше видимо. Надявах се, да ми каже колко много и липсвам. Нещо такова. Джак се плесна по челото. Беше шокиран от простото откритие, че Лу е влюбен в Лори. Това щеше да донесе и усложнения, просто защото и самият Джак на моменти се чувстваше по същия начин, макар че упорито отказваше да си го признае. Не казвай нищо, вдигна ръка Лу. Знам, че всичко това ти звучи налудничаво. Но понякога ми е много самотно и се радвам на нейната компания. Освен това тя много харесва децата ми. Джак свали ръка от челото си и я положи върху рамото му. Не мисля, че в това има нещо налудничаво, промърмори той. Напротив. Просто се надявах, че ще хвърлиш някаква светлина върху поведението й. Предлагам да попитаме самата нея, свира Менело. Тя ме предупреди, че мъничко ще закъснее. Мъничко може да означава и до довечера, предупреди го Джак. Не се ли изрази по-конкретно? Не. И това е странно, въздъхна Джак. Вдига ни в 4:30, а след това закъснява за работа. Лу само свира мене.
Дълбоко озадачен от странното поведение на Лори и мислите за тероризма, Джак се върна в стаята за идентификации. Тази комбинация беше много странна. Осъзнал, че за момента нищо не може да направи, той вдигна Вини, който отново беше разтворил вестника. Вече беше започнал да се настройва за предстоящата работа. Минаха по край офиса на Джани Джагър и той надникна през вратата. Здрасти! Искам да ти благодаря за добрата работа по случая Папарис. Джани вдигна глава. Торбичките под очите й бяха големи и увиснали, както винаги. Кога спи тази жена и дали изобщо го прави, неволно се запита Джак. Благодаря, отвърна тя. Не е зле да си починеш малко, посъветва я той. Имам да довърша нещо и веднага си тръгвам, кимна Джанис. Има ли нещо допълнително за случая Папарис, което трябва да зная? Попита Джак. Мисля, че всичко е в папката. С изключение на факта, че лекарът, с когото разговарях, беше страшно разстроен. Според него инфекциозният процес е протекал изключително агресивно. Моли да му се обадим след аутопсията, името и телефонът му са на гърба на формуляра. Ще му звънна веднага след като открием нещо положително, кимна Джак. Вини се обади едва когато влязоха в асансьора. От този случай ме побиват тръпки, мрачно обяви той. Напомня ми за случаите на чума от преди няколко години. Надявам се, че няма да се изправим пред нова епидемия. Яс, кимна Джак. Но аз си мисля предимно за онези грипни случаи, които имахме след чумата. Трябва да вземем изключителни мерки за сигурност. И дума да няма, кимна Вини. Ако мога, бих си сложил два скафандъра един върху друг. Скафандри наричаха специалните работни костюми срещу силно заразни летливи вещества, които много наподобяваха облеклото на химическите части в армията. Вини беше по престилка и това му позволи веднага да обърне внимание на скафандъра си. Джак отиде в съблекалнята да свали цивилните си дрехи. Асистентът му се насочи към питбокса, както тук наричаха залата за аутопсии, и се залови с подготовката за работа. Джак отново разгърна папката и потъна в четене, обръщайки специално внимание на криминологическия доклад на Джанис. Този път четеше внимателно, без да пропуска нищо. Това му позволи да забележи един незначителен факт, на който не беше обърнал внимание при първото четене, починалият беше в бизнеса с килими. Но какви са те, откъде идват? Отбеляза си да провери това и продължи нататък. Измъкна една от рентгеновите снимки на Папарис и я закачи на светещия екран. Качеството не беше особено добро, просто защото снимката беше обща, на цялото тяло. Гръдният кош не се виждаше добре, но две неща веднага привлякоха вниманието на Джак. Първо, въпреки рязкото влошаване на респирацията следи от пневмония почти липсваха, и второ, централната част на гръдния кош, пространството между двете части на белия дроб, известно като медиастинум, беше необичайно голямо. Докато Джак навличаше скафандъра с двойна биологична защита и специални дихателни филтри в остъклената каска, Вини качи тялото на масата за аутопсии и подреди край нея необходимите за работата инструменти и разтвори. Защо се забави толкова, по дяволите? Нервно подвикна той, когато Джак най-сетне се появи. До сега да бяхме свършили. Джак се засмя. Виж го той е на какво прилича, продължаваше да мърмори Вини, кимайки към трупа. Едва ли ще се оправи за финалния матч. Добра памет, одобрително кимна Джак. Вини бе прибягнал до този израз в началото на чумната епидемия и от тогава насам той се беше превърнал в нещо като символ на черния хумор в тази зала. Помня и други неща, изръмжа все още недоволният Вини. Докато ти се почесваше в съблекалнята, аз се сетих да потърся ухапвания от насекоми по тялото, но такива няма. Наистина съм впечатлен, погледна го с уважение Джак. В разгара на епидемията, беше обяснил на Вини, че насекомите, най-вече комарите и паяците, играят ролята на вектор при разпространението на голяма част от инфекциозните болести. Затова първата работа на патолозите по време на аутопсия е да търсят следи от ухапвания. Май скоро ще ми вземеш хляба. Хляба си го задръж, предпочитам да ти взема заплатата, ухили се Вини. Джак се зае с външния оглед. Следи от ухапвания наистина нямаше, кожата беше чиста, без петна и кръвонасядания, но в същото време изглеждаше някак матирана. Вътрешният оглед беше съвсем друга работа. Патологията стана видна в момента, в който Джак отстрани предната стена на гръдния кош.
Повърхността на дробовете беше буквално обляна в кръв, вследствие на процеса, наречен хеморално-плеврална ефузия. В междинната кухина между белите дробове също имаше кръв, стените на вътрешните органи носеха ясни следи от възпаление. Това важеше най-вече за хранопровода, трахеята, големите бронхи и лимфните възли. Медицинското наименование на този процес е хеморален медиастинит и именно той обясняваше необичайно големите размери на междудробната кухина, която личеше на рентгена. Уф! Направи гримаса Джак. Този масивен кръвоизлив не може да е предизвикан от грип. Било е нещо далеч по-силно, което се е разпространявало със скоростта на горски пожар. Вини му хвърли нервен поглед изпод маската си. Не можа да види лицето му, тъй като светлината се отразяваше в предпазния екран. Но от гласа му заключи, че нещата наистина са сериозни, защото Джак рядко се впечатляваше от това, което му предлага масата за аутопсии. Какво е това, според теб? Не знам, рече с въздишка Джак. Но комбинацията от хеморален медиастинит и плеврална ефузия ми напомня за нещо. За съжаление не мога да си спомня какво е то, май го бях чел някъде. Но във всички случаи си имаме работа с някакъв изключително агресивен носител. Вини инстинктивно отстъпи крачка назад. Не си и помисляй. Спря го Джак. Връщай се на масата и ми помогни да извадя коремните органи. Само ако обещаеш да внимаваш. Направи гримаса Вини. Понякога работиш прекалено бързо с този скалпел. Аз винаги внимавам, усмихна се Джак. Да бе, как не? Иронично подхвърли Вини. Затова ли се придвижваш с колело и стоя шанта в град? Неусетно потънаха в работа, над масата се възцари тишина. Залата постепенно започна да се пълни с трупове, докарвани тук от санитарите в моргата. Малко по-късно се появиха и патолозите. Очертаваше се един доста горещ ден в питбокса. Какво ти се падна, мой човек? Изръмжа един глас зад гърба на Джак. Беше доктор Чет Бакгавърн, с когото деляха един кабинет. Бяха постъпили в съдебна медицина почти едновременно, в рамките на един и същи месец. Разбираха се отлично, главно защото и двамата бяха влюбени в работата си. Преди да се насочат към съдебната патология и двамата бяха опитали силите си в други поприща на медицинската наука. В личностен план обаче бяха доста различни. Чет не беше циничен като Джак и нямаше неговите проблеми с началството. Джак се усмихна на приятеля си и с няколко думи му описа клиничната картина на Папарис. После се отдръпна да му покаже гръдната кухина, включително леко набразнената повърхност на белия дроб, която носеше съвсем минимални следи от пневмония. Интересно, проточи Чет. Инфекцията вероятно се е предала по въздушен път. Това е несъмнено, кимна Джак. Но защо пневмонията е толкова слаба? Проклет да съм, ако знам, предаде се с въздишка Чет. Нали ти си експертът по инфекциозните болести? Деда беше така, поклати глава Джак и внимателно пусна белия дроб в табличката до масата. Сигурен съм, че съм чувал за тази комбинация, която наблюдаваме тук, но за нищо на света не мога да си спомня. Бас държа, че ще си спомниш, успокои го Чет и се обърна да си върви. Спря го гласът на Джак, който го попита дали е виждал Лори. Още не, поклати глава той. Джак вдигна глава към стенния часовник, който показваше почти 9. Лори би трябвало да е тук още преди час. Свираме не и отново се концентрира в работата. Предстоеше отстраняването на мозъка. Джак и Вини бяха вършили това толкова често, че всякакви приказки бяха излишни. Огромната част от техническата работа беше дело на Вини, но Джак никога не пропускаше лично да повдигне изрязаното в теменната кост капаче. Ах, ах, изпъшка той, когато пред очите му се разкри горната част на мозъка. И тук, както при белия дроб, повърхността беше залята с кръв. При случай на инфекциозно заболяване това със сигурност означаваше хеморален менингит или възпаление на менингите до степен на кървене. Горкият човечец трябва да има ужасно главоболие, промърмори Вини. Плюс разкъсваща болка в гърдите, кимна Джак. Вероятно се е чувствал като прегазен от влак. Какъв е случаят, докторе? Обади се плътен мъжки глас зад гърба му. Спукан аневризъм или жертва на травма? Нито едното, нито другото, отвърна Джак и се обърна да погледне внушителната, почти 2-метрова фигура на доктор Калвин Уошингтон, заместник директор на института. Случай на инфекциозно заболяване.
Колко уместно, промърмори Калвин и се наведе над масата. Достигна ли до някаква предварителна диагноза, или пак ще се плашим от общи зарази? В сравнение с огромното му тяло, Джак изглеждаше доста дребен и строен, въпреки че тежеше почти 90 кила. Ако не беше огромното желание на Калвин да влезе в медицинския институт, той несъмнено би се включил с лекота в някой от университетските отбори по американски футбол, след което почти сигурно би поел по пътя на професионалния спортист. Но чернокожият гигант бе твърдо решен да направи кариера като медик, още повече, че на времето и баща му е бил един от най-уважаваните хирурзи в Филаделфия. До преди 2 секунди нямах никаква представа, отговори на въпроса му Джак. Светна ми в момента, в който видях кръвта върху мозъчната ципа. Спомних си една научна статия за инхалаторния антракс, на която попаднах преди 2 години, в разгара на епидемията от заразни болести. Антракс. Недоверчиво се усмихна Калвин. Джак беше известен с подхвърлянето на най-невероятни диагнози. В интерес на истината беше да му се признае, че тези диагнози често се оказваха верни, но в случая едва ли беше така. Вероятността за антракс бе просто изключена. През целия си трудов стаж като патолог Калвин беше виждал един единствен случай на това заболяване, на някакъв говедар от Оклахома, което на всичкото отгоре не беше инхалаторно, а от по-често срещаната кожна форма. На този етап предположението ми е антракс, невъзмутимо кимна Джак. И ако лабораторията го потвърди, ще стане наистина интересно. Естествено, може да се окаже, че имунната система на този пациент е унищожена по неизвестни за никого причини. В такъв случай вирусът може да се окаже най-обикновена разновидност на градинските патогени. От опит знам, че човек рискува много когато се обзалага с теб, но все пак говориш за едно изключително рядко заболяване, поне за Съединените щати, подхвърли Калвин. Не помня колко е рядко, отвърна Джак. Но отлично си спомням, че най-характерните му симптоми са именно хеморален медиастин и тименингит. А защо да не е предизвикан от нещо далеч по-обикновено, например, менингококи? Вдигна глава Калвин. Не ги изключвам, кимна Джак. Но поради наличието на хеморален медиастин считам шансовете им за незначителни. Освен това липсва мозъчното възпаление, което е характерно за менингококите. Хубаво, примирено кимна Калвин. Но ако наистина се окаже антракс, искам веднага да ме уведомиш. Сигурен съм, че в комисарията по здравеопазването ще проявят интерес. Предполагам вече са те уведомили, че искам да направиш и една друга аутопсия. Да, но се питам защо. Нали вие с шефа винаги се оплаквате от липсата на дипломатичност у мен? Починал в ареста пациент винаги причинява политически безредици. Сигурен ли си, че искаш да ме забъркваш в подобно нещо? Хора извън отдела настояват за твоите услуги, навъсено отговори Калвин. Фактът, че си опериран от чувство за такт явно е допаднал на определени представители на афроамериканската общност в този град. За мен и шефа може и да си трън в задника, но Бог знае как си успял да си изградиш професионален авторитет пред известни обществени лидери. Това е благодарение на мач летата по баскет в квартала, увери го с усмивка Джак. На тях имам репутацията на честен играч, който никога не прибягва до дребни измами. Защо винаги ме иронизираш? Ядоса се Калвин. В момента ти направих комплимент. Защото предпочитам критиките, свираме не Джак. Комплиментите ме карат да се чувствам засрамен. Господи, дари ме с търпение. Простена Калвин и театрално извъртя очи. Виж какво, приятелю. Възлагайки тази аутопсия на теб, ние ще избегнем евентуалните обвинения в опит за прикриване на престъпление. Жертвата е афроамериканец, така ли? Вдигна вежди Джак. Естествено, нетърпеливо отвърна Калвин. А полицейският служител е бял. Схвана ли картинката? Да. Много добре. Когато си готов да започнеш, просто свирни. Ще ти дам едно рамо. Всъщност, тази аутопсия ще я направим двамата. Калвин напусна залата, а Джак хвърли един мрачен поглед към Вини. Ей, сега вече не ни мърдат 3 часа край масата. Простена той. Калвин е старателен, но бавен като боболечка. Много заразен ли е антраксът? Спокойно, вдигна ръка Джак. Няма да пипнеш нищо. Доколкото си спомням, антраксът не се предава при физически контакт. Никога не съм сигурен, че мога да ти повярвам,
Хвърли му подозрителен поглед Вини. Понякога и аз не си вярвам, горчиво се усмихна Джак. Но в този случай можеш да ми се довериш. Това беше краят на приказките. Двамата приключиха аутопсията на Папарис без да отронят нито дума повече. Лори се появи в питбокса точно когато Джак събираше органните проби и се готвеше да ги качва горе. Позная по характерния смях, тъй като и нейното лице беше скрито в каската на биоскафандъра. Придружаваха и още двама души, вероятно Луйонзи агент на ФБР. Те също бяха в скафандри. Джак се помота още малко, после се приближи към масата, около която се бяха събрали тримата. Смях вече нямаше. Твърдите, че това момче е било разпънато на кръст? Попита Лори, повдигнала дясната ръка на трупа. От дланта стърчеше голям 16 мм пирон. Точно така, отвърна гласът на Лу. И това е било само началото. После са заковали една града напреко на телефонния стълб и са разпънали момчето. Пресвета дево. Промърмори Лори. След това са се опитали да го удерят, добави Лу. Поне отпред. Ужасно. Мислите ли, че през цялото това време момчето е било живо? Обади се Гордън. Страхувам се, че е било точно така, прехапа устни Лори. Това личи по количеството на кръвта. Несъмнено е било живо. Джак направи крачка напред с намерението да въвлече Лори в кратък диалог, но в същия момент зърна трупа. От устата му излетя кратко изхълцване, въпреки че в моргата бързо се свикваше на какви ли не гледки. Трупът на брат Касиди беше разчекнат, с частично удрана кожа, избодени очи и отрязани гениталии. На много места кожата му беше надупчена от удари с нож, а тази от долната част на корема лежеше приметната върху краката. Върху нея се забелязваше татуирана фигурка на викинг, а в средата на челото имаше малък пречупен кръст. Защо викинг? Обади се Джак. О, Джак, здравей! Радостно го поздрави Лори. Вече си приключил с първия си случай за деня, нали? Запознахте ли се с агент Гордън Тирл? Как мина колоезденето тази сутрин? Добре, кратко отвърна Джак. Въпросите го засипаха в толкова бърза последователност, че той намери за уместно да отговори само на последния от тях. Джак държи да се придвижва по улиците с помощта на велосипед, поясни на останалите Лори. Твърди, че това му продухвало мозъка. Не бих казал, че това е най-безопасният начин за придвижване, поклати глава Гордън. Не, съгласи се Лу. Но и на мен понякога ми се иска да яхна колелото, защото друг начин за преодоляване на задръстванията няма. Стига, Лу. Изгледа го втренчено Лори. Не говориш сериозно. Джак изпита чувството, че се откъсва от действителността. Воденето на леки разговори от тоя сорт от хора в скафандри, заобиколили каменна маса с обезобразен труп му се струваше пълен абсурд. Затова тръсна глава и повтори въпроса си относно татуирания викинг. Свързан е с арийската митология, обясни Гордън. Английските скинари го заимстват от нея заедно с облеклото и ботушите. Нали именно Англия е родината на тези течения? Но защо точно викинг? Не се отказваше Джак. До сега си мислех, че повечето от тях си падат по нацистките символи. Интересът им към викингите се поражда от един силно ревизионистичен прочит на историята, каза Гордън. Според скинарите именно викингите разбойници, които колят и убиват наред, олицетворяват идеала за мъжка чест. Според Гордън именно за това е бил удран, подхвърли Лори, извръщайки се към трупа. Убиецът или убийците не са искали този младеж да умре с тези мъжкарски символи. Аз пък бях убеден, че този вид изтезания са изчезнали още през средновековието, процеди Джак. Виждал съм и други картинки като тази, рече с въздишка Гордън. Хлапетата съвсем не си поплюват. Това са си чисти психопати. Отсечело. Тръпки ме побиват от тях. Лори, извинявай, ще ми отделиш ли 2 минути? Смени темата Джак. Разбира се, отвърна младата жена, извини се на останалите и последва Джак в едно от спомагателните помещения. Току-що ли идваш? Попита шепнешком той. Преди няколко минути, отвърна Лори. Защо? Какво се е случило? Питаш мен какво се е случило? Изненадано я погледна той. Ти си тази, която се държи странно. Признавам, че тази таинственост ще ме побърка. Какво става, Лори? На каква тема искаш да разговаряш с мен и с Лу? Стори му се, че вижда усмивката на Лори зад плексигласовата преграда на скафандъра.
Пресвета дево, никога не съм те виждала толкова заинтригован, подхвърли тя. Признавам, че съм поласкана. Стига, Лори. Извика той. Изплюй камъчето. Ще ми отнеме прекалено много време, поклати глава тя. Дай само най-главното, а подробностите ще почакат, настоя той. Не става, Джак, решително го погледна Лори. Ще се наложи да почакаш до довечера, ако все още съм на крака, разбира се. Това пък какво означава? Не сега, Джак. Ще си поговорим до вечера, както вече решихме. Ти го реши. Извинявай, но ме чака работа, тръсна глава Лори, обърна се и тръгна обратно към масата. Джак остана да гледа след нея, обзет от смущение и гняв. Не можеше да повярва, че Лори е в състояние да му поднесе такова нещо. Промърмори нещо под нос, бутна летящата врата и се насочи към табличката с пробите от папарис. Беше решил да ги качи горе на Агнес Фин, която щеше да потърси следи от антракс, подлагайки ги на флуоресцентен тест с антитела. Втора глава. Понеделник, 18 октомври 9.30 часа. Чьорт! Извика извън себе си Юри Давидов и блъсна си умрук кормилото на своето жълто такси, марка Шеви Каприз. Чьорт! Чьорт! В моменти на гняв Юри неволно се връщаше към майчиния си руски език, а в този момент той беше направо бесен. Беше затиснат между стотици коли, които нервно свиреха с клаксоните си. Пред него имаше цяла колона от жълти таксита с светещи стоп светлини, които не можеха да минат през кръстовището, въпреки че светеше зелено. Това се дължеше на простия факт, че колите от перпендикулярното движение все още не бяха освободили пресечката. Денят му започна зле, още с първия клиент. Движеше се по Втора авеню, посока центъра, когато един велосипедист остави дълбока бръзда от педала си в дясната му предна врата, а на всичкото отгоре заяви, че Юри го е засякал. Юри незабавно изскочи от колата и засипа копелето с порой от сочни ругатни на родния си език. Първоначалните му намерения бяха доста по-агресивни, но благоразумието надделя. Велосипедистът беше с неговия ръст, но доста по-набит и в далеч по-добро физическо състояние. От поведението му личеше, че няма нищо против една директна схватка. Юри беше само на 44, но отдавна му беше отпуснал края. Беше с наднормено тегло, мускулите му отдавна бяха омекнали. И той си го знаеше. Лек тласък изотзад го накара да подскочи. Обърна се, промуши глава през отворения прозорец и размаха юмрук на колегата си отзад, който го беше бутнал. Размърдай си задника. Извика онзи. Давай. Накъде да давам, бе? Изпадна в истерия Юри. Какво ти става, задник такъв? Тръщна се обратно на седалката и прокара пръсти през гъстата си тъмно кестенява коса. После извъртя огледалцето към лицето си. Кожата му се беше зачервила, а очите кръвясали. Даде си сметка, че ако не се успокои, със сигурност ще получи инфаркт. Изведнъж му се прииска глътка неразредена водка. Какъв цирк, господи? Промърмори на руски той. Имаше предвид по-скоро целия си объркан живот, отколкото конкретната ситуация. Между другото тя, ситуацията в момента, до голяма степен съвпадаше и с целия му живот. Един безсмислен, лишен от илюзии живот. Американската мечта се беше оказала сапунен мехур на доминираните от евреите медии, които най-безсрамно бяха подмамили тук десетки хиляди като Юри, търсещи малко по-добър живот. Колите отпред бавно се размърдаха. Юри стъпи на гъста, готов поне да пресече задръстеното кръстовище. Не се получи. Колата пред него се разклати и спря, той беше принуден да стори същото. В следващата секунда таксито зад него отново го удари. Това беше съвсем лек удар, броня в броня, като първия път. Поражение по колата просто не можеше да има, но Юри се почувства дълбоко обиден. Какво ти става, бета пак? Изкара главата си през прозорчето той. За пръв път ли сядаш зад вулана? Я не дрънкай много, мръсен чужденец. Изрева онзи. Защо не си пренесеш шибания задник в шибаната страна, от която си дошъл? Юри понече да отговори, после стисна зъби и замълча. Облегна се в седалката и шумно изпусна въздуха от гърдите си. Подмятането на шофьора отзад неволно пробуди в душата му онова чувство на тоска, което напоследък се спускаше отгоре му като плътно одеяло. Тоска на руски означаваше меланхолия, депресия, загриженост, гняв, носталгия, всичко това усещано под формата на остра физическа болка. Юри остана неподвижен, с вперени напред невиждащи очи.
За миг разочарованието и гнева, които изпитваше от американския начин на живот, бяха заменени от един далечен, но ясен спомен. В едно кристално ясно и студено утро двамата с брат му отиват на училище в родния си град Свердловск, СССР. Пред очите му се появи общата кухня на апартамента, в който живееха, но кой знае защо този спомен пробуди у него едно забравено чувство на гордост. Гордост, че е гражданин на великата съветска страна. Разбира се, комунистическият режим в родината му беше извор за много несправедливости. На жените често им се налагаше да висят на опашки за мляко и други елементарни хранителни продукти. Но това не беше чак толкова голяма беда, колкото искаха да я представят тези глупаци тук, в Америка. На практика равенството между всички съветски граждани с изключение на висшите партийни ръководители беше освежаващо и водеше до зараждането на истинска дружба между хората. Социалните конфликти в съветска Русия с положителност бяха далеч по-слаби, отколкото тези в Америка. По онова време Юри не можеше да си даде сметка за това, но сега нещата се промениха. Той беше твърдо решен да се върне обратно у дома, в матушка Русия. Това решение беше взел отдавна, още преди няколко месеца. Но първо искаше да получи своето отмъщение. Бяха го измамили и отхвърлили, но той беше планирал такова отмъщение, което щеше да разтърси цялата лъжлива и лицемерна страна. А когато се прибере у дома, той ще предложи своето отмъщение като дар на Владимир Жириновски, истинският патриот на родината, единственият, който е способен да върне някогашната слава на СССР. Тези мечти бяха рязко прекъснати от отварянето на задната врата. Пътникът хвърли на седалката тънко куфърче от щраусова кожа, а след това и сам се настани. Юри насочи гневен поглед към огледалцето за обратно виждане. Пътникът му беше дребен мъж с мустаци, облечен в скъп италиански костюм, бяла риза и копринена вратовръзка. От джобчето на сакото му стърчеше кърпичка в същите цветове. Бизнесмен или банкер, светкавично прецени Юри. Юнион Банк, на 5 авеню 820, обяви му стъкатият и отвори капачето на клетъчния си телефон. Юри продължи да го наблюдава в огледалцето. Едва сега забеляза, че мъжът носеше малка еврейска барета, която едва прикриваше темето му. Какво става? Усети погледа му онзи. Смяната ти ли е свършила? Не, на работа съм, хладно отвърна Юри, пресегна се да включи апарата и насочи очи в задръстването пред себе си. Точно това му трябваше, банкер еврейн, един от онези, на които целият свят е в краката. Докато банкерът приключи с разговора по мобилния телефон, Юри успя да се придвижи само една дължина напред. Но това беше достатъчно, за да заеме стартова позиция на задръстената пресечка. Пръстите му нервно забарабаниха по кормилото. Помисли си дали да не прати еврейчето по дяволите и да го изгони от таксито си. Не го стори, тъй като копелето поне плащаше за безсмисленото висене насред трафика. Какво задръстване, господи, рече с въздишка му стъкатият след като изключи мобилния си телефон. Главата му се наведе напред и се промуши в отвора на плексигласовата преграда. Пеша май ще стигна по-бързо. Както желаете, равнодушно рече Юри. Не, поклати глава онзи. Разполагам с малко време и ми е приятно да си поседя на седалката без да правя нищо. За късмет следващата ми среща е чак в 10:30. Мислите ли, че до тогава ще се доберем на адреса, който ви дадох? Ще се опитам, отвърна все така равнодушно Юри. Охо, това ми прилича на руски акцент, усмихна се мустакатият. Наистина е такъв, отвърна с лека въздишка Юри. По всичко личеше, че този тип ще му скъса нервите. Трябваше да хвърля едно око на разрешителното ви и да се сетя, кимна мъжът. От коя част на Русия сте, господин Юри Давидов? Централната част, неохотно отвърна Юри. Далече от Москва. На около 1200 км в източна посока, в Урал. Аз се казвам Харви Блумбърг. Юри вдигна очи към огледалцето и неопределено кимна с глава. Винаги се беше чудил на хора като този Харви, които винаги проявяват готовност да споделят с него тайните на личния си живот. В момента пет пари не даваше, как се казва той. Клиент като всеки друг, нищо повече. Върнах се от Москва само преди седмица, добави Харви Блумбърг. Така ли? Изведнъж се оживи Юри. От последното му посещение в Москва бяха изтекли години, но продължаваше да си спомня с огромно удоволствие червения площад и прекрасните златни кубета на храма СВ. Василий Блажени.
Никога в живота си не беше виждал по-прекрасна гледка. Бях там за 5 дни, добави Харви. Имал сте късмет, с завист, проточи Юри. Хареса ли ви? Уф! Махна с ръка пътникът, на лицето му се появи презрителна гримаса, едва изчаках, за да се разкарам. Взех самолета за Лондон в момента, в който приключих с деловите срещи. В момента Москва е извън контрол, върлуват банди, икономическото положение е тежко. Юри усети как в гърдите му се надига гняв. Тежкото икономическо положение в родината му беше предизвикано именно от хора като тоя Харви, които са обединени в световен ционистки заговор. Усети как лицето му се налива с кръв, но замълча. Сега вече наистина се нуждаеше от чаша водка. От кога си в щатите? Попита след кратка пауза Харви Блумбърг. От 94-та, изръмжа Юри. Годините бяха само 5, но му се струваха 2 пъти повече. В същото време помнеше първия ден от престоя си толкова ясно, сякаш беше вчера. Беше пристигнал с самолета от Торонто, Канада, след 3-дневна битка с американските имиграционни служби, които в крайна сметка се съгласиха да му издадат само временна виза. А самата му одисея до стъпването на американския континент беше продължила почти година. Тя започна в Новосибирск, където в продължение на 11 години беше работил в държавната фирма Вектор, след което изведнъж се оказа извън борда като последица от масовото предприватизационно съкръщение. За късмет беше успял да спести някоя рубла и това му позволи да се добере до Москва, използвайки най-различни видове транспорт, самолет, влак и готови да заработят нещо допълнително шофьори на тежки камиони. Но нещастието го връхлетя в самата Москва. Поради деликатния характер на доскорошната му работа, ФСБ, доскорошното КГБ, беше надлежно информирано за молбата му да си извади международен паспорт. Юри беше арестуван и хвърлен в затвора Лефортово. След няколко месеца успя да се измъкне оттам, но едва след като даде писмено съгласие да работи в друго секретно държавно предприятие, този път в Загорск. Там обаче се сблъска с нов проблем, не му плащаха. Тоест, плащаха, но не с пари, а с водка и кашон и туалетна хартия. Избяга в нощта на един национален празник, тъй като всички бяха пияни, а след това измина на стоп или просто пеша около 1500 км до Талин, Естония. Едно ужасно пътуване, изпълнено с неблагополучия, болести, наранявания и глад. Над всичко обаче властваше студът, онзи кучешки студ, пред който бяха капитулирали дори елитните армии на Наполеон и Хитлер. Макар че естонците съвсем не бяха настроени приятелски към него, а и към всички етнически руснаци, Юри все пак успя да спечели някакви пари. С тях си купи фалшиви документи и получи място на един търговски кораб, който извършваше рейсове в Балтийско море. Остана в Швеция още при първото си плаване и поиска политическо убежище. Шведите бяха далеч от мисълта да му дадат подобен статут, но все пак му дадоха временен престой и му позволиха да си намери някаква работа. Благодарение на този факт Юри събра достатъчно пари за самолетен билет до Торонто и Нью-Йорк. Когато най-сетне се озова на американска територия, той се отпусна на колене и тържествено целуна земята. По време на дългото пътуване към Нью-Йорк бе имал много трудни моменти, в които беше готов да се откаже. Не го стори, защото го топлеше основното обещание, с което Америка и до днес привлича стотици хиляди емигранти от цял свят – свобода, богатство, перспективи за по-добър живот. По лицето на Юри пробяга презрителна гримаса. Що за добър живот беше това, господи? По-скоро беше нещо като тъжна ирония. Въртеше волана на таксито 12, а понякога и 14 часа на ден, само за да оцелее. Парите, които печелеше, отиваха без остатък за данъци, найем, храна и здравни осигуровки за него и дебелата му съпруга, за която бе принуден да се омъжи, за да получи зелена карта. Трябва да благодариш на всемогъщия Бог, че си успял да се измъкнеш от Русия, подхвърли Харви, без да има представа за душевното му състояние. Просто не ми е ясно как оцеляват хората там. Вместо отговор Юри рязко настъпи гъста. Колата се стрелна напред, гумите изсвириха. Харви отскочи назад на седалката. Хей, срещата ми не е толкова важна, че да рискуваш живота ми. Извика той. Юри натисна спирачките на броени метри от поредния светофар, който светеше червено. Колата поднесе, но той майсторски я овладя и я насочи към ограниченото свободно пространство между един автобус на градския транспорт и паркирана до тротуара камионетка. Господи!
Зина Харви се наведе към процепа в плексигласовата преграда. Какво си работил в Русия? Да не би да си бил автомобилен състезател? Юри мълчеше. Не, наистина ми е интересно, седна на ръба на седалката Харви. С какво си се занимавал? Миналата седмица ме вози един руснак, който преди да дойде тук е бил преподавател по математика, а освен това имаше диплома за електроинженер. Можеш ли да повярваш? Мога, защото и аз съм инженер, кимна Юри. На практика беше само техник, но това в случая беше без значение. В коя област? Попита Харви. Биотехнологиите, отвърна Юри и натисна гъста. Ловко задмина буклукчийската кола пред себе си и се понесе към предградията, опитвайки се да влезе в синхрон с смяната на светофарите. Много впечатляващо, кимна Харви. Но защо тогава още караш такси? Според мен има голямо търсене на хора с твоята специалност, тъй като биотехнологиите преживяват бум. Имам проблеми с документите, които доказват образованието ми, отвърна Юри. Нещо като вашият параграф 22. Жалко, въздъхна Харви. Но аз бих те посъветвал да не се отказваш. Все някога ще имаш положителен резултат. Юри замълча. Нямаше да прави никакви опити, унижението вече беше зад гърба му. Просто щеше да се върне у дома. Добре, че успяхме да спечелим студената война, смени темата Харви и поклати глава. По този начин руският народ получи все пак някаква свобода и базисни права. Дано не ги изгуби. Юри окончателно побесня. До гуша му беше дошло да слуша наглата лъжа, че Америка е спечелила студената война и е разбила Съветската империя. На практика истината беше друга. СССР беше предаден отвътре, от Горбачов и глупостите му, наречени гласност и перестройка, последвани от безумната демокрация на Елцин, който се изживяваше като нов император на Русия. Натисна педала и колата се стрелна напред, сменяйки платната и профучавайки в опасна близост с пешеходните зони. Хей! Извика Харви. Намали скоростта. Какво ти става, подяволите? Юри не отговори. Не можеше да понася пренебрежителното съчувствие на този тип, скъпите му дрехи, куфърчето от щраусова кожа и най-вече гадното таке, кацнало на оплешивяващото му теме. Хей! Започна да чука по преградата Харви. Намали скоростта, или ще повикам полицията? Предупреждението дойде тъкмо на време. Юри нямаше никакво желание за конфликт с властите, затова се овладя и вдигна крак от гъста. Извинявам се, дрезгаво рече той. Просто исках да бъда сигурен, че няма да закъснеете за срещата си. Предпочитам да остана жив. Гневно отвърна Харви. Юри продължи придвижването си към Пето авеню, вече с нормална скорост. Добра се до там без проблеми, зави на юг, измина две пресечки и спря пред сградата на Юнион Банк. Харви побърза да излезе навън, изправи се на тротуара и започна да си брои парите. Плати точно сумата, която беше отбелязана на апарата. А бакшиш? Вдигна вежди Юри. Заслужаваш бакшиш точно толкова, колкото аз бих заслужил някой да ми бръкне в окото? Отсече онзи. Радвай се, че изобщо ти плащам. След тези думи се обърна и изчезна зад блестящата въртяща се врата на солидната сграда. Изобщо не съм разчитал на бакшиш от ционистка свиня като теб. Извика подире му Юри. Харви го чу и му показа среден пръст, без да се обръща. Юри затвори очи и бавно изпусна въздуха от гърдите си. Трябваше да се овладее преди да е извършил някоя голяма глупост. Силно се надяваше, че Харви Блумбърг живее в Горен Ист Сайд, защото именно тази част от града щеше да бъде унищожена. В следващия миг задната врата на таксито се отвори и той рязко се обърна. Колата не работи, отсече той. Моля, слезте. Не сте си сложил табелата, възрази с достоинство една жена на средна възраст. От едната и страна на седалката лежеше скъпо куфърче Луи Вуитон, а от другата – лаптоп в кожен кълъв. Юри протегна ръка и постави табелата. Ето, сега е сложена, изръмжа той. Вън. Господи, Боже мой! Промърмори жената, събра си торбите и слезе. Остави вратата само притворена, вероятно в знак на пасивен протест, след което махна с ръка на друго преминаващо такси. Юри протегна ръка през прозорчето и успя да бутне задната врата, тя меко хлопна и се затвори. Включи на скорост и пое обратно към центъра. За момента не беше в състояние да контактува с никакви пътници, особено пък с банкер-еврей.
Имаше нужда да мисли на спокойствие за своето отмъщение, а за тази цел трябваше да бъде убеден, че средството за постигане на тази цел действително е ефективно. За целта трябваше да провери какво е станало Джейсън Папарис. Офисът на Коринтски килими се намираше на Локър, южно от Канал Стрит. Заемаше едно приземно помещение с широки прозорци, на които бяха окачени избелели турски килими с геометрични фигури. Юри намали скоростта и напрегна взор. Вратата с фалшив златен обков беше затворена, но това не означаваше нищо. По време на многобройните му преминавания по край офиса, главно с разузнавателна цел, тази врата винаги беше затворена. Спря на забранено в близост до отсрещния тротуар и изключи мотора. Не знаеше какво търси, но искаше да почака. По някакъв начин трябваше да получи информация за здравословното състояние на господин Джейсън Папарис, който в петък със сигурност беше получил препоръченото писмо с рекламите на агенция за почистване Акме. Чакането го успокои, а мисълта за следващата фаза на генералния план го накара да потръпне от възбуда. Положително ще може да убеди Кърт Роджерс във всемогъщата сила на Антракса. Това означава, че единственото нещо, което му остава да провери сработили новите токсини. За деня истината беше решил да използва не един, а два вируса, просто за да бъде сигурен, че няма да има случайни провали, макар, че и двата задължително трябваше да бъдат аерозолирани, тези вируси убиваха по коренно различен начин. Юри бръкна под седалката, отмести штангата, която играеше ролята на защитно оръжие и измъкна плоското си шише. Наистина заслужаваше една глътка водка. Преди да отпие от огнената течност, той внимателно се огледа. Топлината бързо се разпространи по тялото му, от устата му излетя доволна въздишка. Вече се чувстваше далеч по-спокоен, дори си припомни и някои хубави неща, които му се бяха случили напоследък. На първо място сред тях, а изобщо за целия му престой в Съединените щати, беше срещата и сближаването му с Кърт Роджерс и Стив Хендерсън. Именно те му вдъхнаха увереност, именно те придадоха плът и кръв на най-смелите му мечти за отмъщение. Първата им среща беше абсолютно случайна. След дълъг и тежък работен ден в разгара на лятото, Юри се беше отбил в един малък като животинска берлога бар в Бенсънхърст, Бруклин, който се наричаше Бялата гордост. Пресушил плоското си шише часове по-рано, той отчаяно се нуждаеше от една водка, дори и само заради силите, които питието щеше да му даде, за да се прибере у дома, в Брайтън Бич. Минаваше 11 вечерта, заведението беше пълно и оглушително шумно. Стените кънтяха от метал парчетата на скрюдрайвер, издънени до дупка на стереото. Преобладаващата част от клиентите бяха млади хора с бръснати глави, тениски без рукави и изобилие от татуировки. Почти всички бяха бели и се прехранваха с тежък физически труд. Юри би трябвало да отгадне на какви хора ще се натъкне, дори и само заради паркираните на тротуара лъскави мотори Харли Дейвидсън, украсени с нацистки символи. Спомни си, че се беше поколебал преди да влезе. Интуицията го предупреждаваше за опасност, която просто се усещаше във въздуха. Част от клиентите се обърнаха да го огледат, в очите им се четеше враждебност. Две бяха причините, които го накараха да влезе. Първо, евентуалното му оттегляне почти сигурно щеше да предизвика преследване, като от зло куче, което все още не е сигурно в намеренията ти. На второ място беше нуждата. Той действително изпитваше нужда от 100 грама водка, а нищо не му гарантираше, че другите заведения в Бенсънхърст ще бъдат по-гостоприемни от тази дупка. Седна на едно свободно столче пред бара и се облегна на лакти. Гледаше право пред себе си. Акцентът, с който си поръча питието, привлече вниманието на съседите му. Около него бързо се образува полукръг от младежи с доста заплашителни мутри. В момента, в който Юри беше сигурен, че топодията започва, тълпата се раздели и направи път на мъж с късо подстригана коса на около 40 години, който очевидно се радваше на уважението на младежите. Новодошлият беше с тъмно-руса коса, висок и жилав. Косата му беше точно толкова дълга, колкото да се отличава от бръснатите глави наоколо. Подобна прическа носят военните, съобрази Юри. За разлика от останалите, тениската на този човек беше с ръкави и още носеше следи от ютията. В лявата й част беше избродирана червена пожарникарска каска, под която имаше надпис «Противопожарна команда номер 7». Наличието на една единствена татуировка също го отличаваше от тълпата с кинари.
Тя изобразяваше малко американско знаме и се намираше на дясната му ръка, малко под рамото. Не знам дали влизаш тук от смелост или обикновена глупост, друже, подхвърли русокосият. Това е частен клуб. Съжалявам, промърмори Юри и понечи да се надигне, но русокосият сложи ръка върху рамото му. Приличаш ми на руснак. Такъв съм, кимна Юри. Евреин. Не. Изръмжа Юри и лицето му се наля в кръв. Дори не си го помисляй. В Брайтън Бич ли живееш? Да, отвърна Юри и нервно преглътна. Не можеше да разбере на къде ще го отведе този разговор. Мислех, че всички руснаци там са евреи. Не аз, промърмори Юри. Мъжът на среща му знаеше какво говори. Болшинството от руските имигранти в Брайтън Бич действително бяха евреи. Това беше една от причините Юри да има толкова малко приятели. Тук новопристигналите преселници се поемаха от многобройни еврейски организации, които се грижеха за тяхното успешно внедряване в новото общество. Същевременно евреите бяха единствените съветски граждани, които имаха право да емигрират по време на комунистическия режим и когато СССР се разпадна, тяхната общност в Америка вече беше достатъчно многобройна. На Юри никой не му обърна внимание поради простия факт, че беше атеист и не проявяваше интерес към никакви религиозни фракции. Май усещам негативно отношение към еврейската общност, моментално го усети русокосият. Очите на Юри пробягаха по надписите върху тениските на голяма част от скинарите, насъбрали се около тях. Бързо откри това, което само беше зърнал на влизане. Холокостът е ционистки мит, долу правителството на САЩ, окупирано от ционисти. Реши, че без проблеми може да изповяда своите антисемитски убеждения. Така или иначе, до последните президентски избори в Русия той никога не беше харесвал евреите. Но активното промиване на мозъци по време на предизборната кампания на националиста Жириновски и комуниста Зюганов попадна на благодатна почва в неговата тоска и наранена националистическа гордост, което го превърна в лесна жертва на демагогията. Май те преценихме погрешно, приятелю, ухили се русокосият след като изслуша фашистките признания на Юри. Можеш да си пиеш спокойно сред нас, аз лично ще те почерпя една водка. Пръстите му штракнаха по посока на бармена, който благоразумно се беше оттеглил в противоположния край. Той се приближи с бутилка водка и напълни чашата на Юри чак до ръба. Казвам се Кърт Роджерс, представи се русокосият, седна на високото столче в съседство и махна с ръка към мъжа, настанил се от другата му страна, а това е Стив Хендерсън. Стив беше по-едър и мускулест от Кърт, но облеклото му беше почти същото. Тениските им бяха еднакви, с едни и същи надписи. Първата среща беше последвана от още няколко. Постепенно тримата мъже разбраха, че имат еднакво мнение по доста повече въпроси от антисемитизма, най-вече по въпроса за политиката на сегашното американско правителство. Цялата тази бъркотия няма нищо общо с справедливостта. Отсече Кърт, когато за пръв път заговориха на тази тема. Тя е незаконна, потисническа и антиконституционна. Има само едно решение – правителството на САЩ трябва да бъде свалено по насилствен начин, по пътя на въоръжената борба. Друг път няма. И това трябва да стане час по-скоро, тъй като ционистите продължават да проникват в него. Наистина ли? Смаяно попита Юри. За пръв път срещаше американец, който да не харесва правителството си. На всичкото отгоре Кърт, който притежаваше солидни познания по всички въпроси, свързани с американското правителство и историята на САЩ, категорично заяви, че недоволните съвсем не са малко. Патриотите, както ги наричаше той, били пръснати из цялата територия на страната. Добре въоръжени, те само чакали знак, за да започнат всеобщо въстание. Помнете ми думата, прошепна при друг разговор Кърт. От абсолютно достоверен източник научих, че в планините на Монтана действа тренировачен лагер за командоси. Натоварени от правителството на хиляди хеликоптери, те се готвят да блокират страната и да отнемат оръжието от истинските патриоти. И тогава ние ще се окажем напълно беззащитни срещу световния ционизъм. По онова време Юри все още не разбираше какво означава абсолютно достоверен, но беше достатъчно благоразумен да не задава въпроси и да приеме на доверие посланието на Кърт. А то беше недвусмислено. Правителството на САЩ е далеч по-корумпирано и опасно, отколкото си беше представил. После стана ясно,
че и той, и Кърт имат желание да направят нещо и могат да си помогнат, тъй като всеки от тях умееше това, което не беше по силите на другия. Юри притежаваше познанията и опита за създаване на биологическо оръжие за масово унищожение, а Кърт имаше хората, които могат да доставят необходимите материали и оборудване. Русокосият беше организатор и върховен лидер на скинарската милиция, наречена от него Народна арийска армия. Той беше абсолютно сигурен, че ударните отряди на тази армия ще изпълнят всяка негова заповед. Препарат за контрол на пестицидите в селското стопанство. Никакъв проблем. Беше отсякал той на един от въпросите на Юри. Когато му дойде времето, лесно ще задигнем нужното ни количество от един склад в Лонг-Айленд. Там го ползват за картофените ниви, но никой не го пази. Просто отиваме и си го вземаме. Няколко седмици по-късно подробностите бяха оформени. Кърт, Юри и Стив тържествено си стиснаха ръцете над чашите с ледена водка и така беше поставено началото на операция Лакомец. Юри не знаеше какво означава лакомец, но Кърт търпеливо му обясни, че става въпрос за едно типично американско зверче, дребно, но изключително кръвожадно. Същевременно беше намигнал на Стив, тъй като със същото прозвище се кичеше и младежката банда от култовия филм «Червена зора», който и двамата обожаваха. В него лакомците бяха успяли да спрат настъплението на съветската армия, нахлула в САЩ. Юри предпочиташе друго име, например, операция «Отмъщение», но отстъпи пред желанието на двамата си нови приятели, особено след като Кърт го увери, че много от нелегалните им привърженици ще разберат веднага какво се крие под кодовото име «Лакомец». Когато видяха дъното на бутилката с водка, и тримата бяха много възбудени. Отношенията помежду им се бяха превърнали в нещо свято, в небесен съюз, според думите на Кърт. Имам чувството, че тук се роди искрата, която ще подпали световния пожар. Тържествено заяви той. Именно от тук, от Нью-Йорк, ще бъде дадено началото на световната революция. В сравнение с него онова, което се случи в Оклахома Сити, ще прилича на невинна детска игра. Юри пет пари не даваше дали операция «Отмъщение» ще запали световен пожар. Единственото му желание беше да зашлеви един оглушителен плесник върху самодоволната му цуна на САЩ. А ако в хода на този процес го споходи и славата, той без колебание щеше да я сложи в краката на Жириновски и неговото движение за възраждане на Великата съветска империя. Остро почукване по стъклото го изтръгна от мислите му. Вдигна глава и видя униформена служителка на пътните служби. Трябва да освободите мястото, такси, подвикна тя. Тук е само за товарни коли. Извинете, рече Юри, включи на скорост и потегли. Направи една обиколка на квартала и спря на същото място. Униформената беше далеч напред. Включи аварийните светлини и излезе навън. Вече 30 минути беше тук и внимателно наблюдаваше офиса на фирмата Коринтски килими. Никой не беше отворил вратата, нито да влезе, нито да излезе. Юри претича през уличното платно, залепи чело на стъклото и засенчи очите си с ръка. Офисът беше празен, лампите – изключени. Натисна бравата, но тя се оказа заключена. Отдръпна се и бавно измина десетината метра, които го деляха от съседния магазин. По време на чакането си беше забелязал, че там редовно влизат и излизат хора. Оказа се, че това е някакъв център за филателия. Вътре цареше гробна тишина, нарушавана единствено от звънчето на входната врата. Собственикът се появи някъде от вътрешността. На внушителния му нос бяха кацнали очила за четене, а върху голото му теме се крепеше еврейската баретка, сякаш залепена слепило. Изпратиха ме на адрес, таксито ми е отвън, поясни Юри. Трябва да взема някой си господин Папарис от фирма Коринтски килими. Но офисът на фирмата е затворен. Случайно да познавате този господин Папарис? Разбира се, кимна еврейнат. Виждали ли сте го днес? Днес не, но това не ме изненадва. Ние с него поначало рядко се засичаме. Благодаря, усмихна се Юри. Моля. Отиде да попита в магазина от източната страна на Коринтски килими, но и там получи същия отговор. Върна се в колата и се зае да обмисля следващите си ходове. Идеята да разпита из болниците отпадна в момента, в който се сети, че не знае домашния адрес на господин Папарис. След обстойна размисъл отхвърли и следващата идея, която му хрумна, да открие телефона на Папарис в указателя и да го набере. До този момент се беше държал абсолютно благоразумно и не виждаше смисъл в поемането на неоправдани рискове.
Искаше Ню Йорк да бъде в абсолютно неведение относно намеренията му. Запали двигателя и подкара. На пресечката на Уокър и Бродуей се сети, че е съвсем близо до пожарната на Дуейн Стрит, в която работеха Кърт и Стив. Реши да отскочи до там, въпреки че никога до сега не беше посещавал работното място на приятелите си. Все още не беше в състояние да потвърди жизнеността на антраксния вирус, което беше най-важното за цялата операция, но поне щеше да им каже, че нещата вече са задвижени. Една вълнуваща новина, отбелязваща реалния старт на операция Отмъщение. Край на планирането и предварителните фактори. Сега просто трябваше да се произведат достатъчно количество вируси и да се осигури тяхното разпространение. Трета глава. Понеделник, 18 октомври 11.30 ч. Наистина ли трябва да го направим? Попита Стив Хендерсън. Не виждам как ще научим достатъчно, за да се предпазим от риска. Кърт го хвана за рукава и го принуди да спре. Намираха се пред федералната сграда Джейкъб Джавиц на Федерал плаца, номер 26, сред тълпи от хора. Мястото беше изключително оживено. Тук работеха около 6000 държавни служители, а дневното посещение на граждани никога не падаше под 1000. Кърт и Стив бяха облечени в току-що изгладени сини униформи на пожарникари от клас Б. Черните им обувки блестяха под ярките лъчи на октомврийското слънце. Ризата на Кърт беше по-светло сине от тази на Стив, на яката имаше две малки златни рокчета. Преди 4 години го бяха произвели в чин лейтенант. При операция от подобен мащаб разузнаването е абсолютно задължително. Изсъска той и предпазливо се огледа. Какво, по дяволите, са те учили в армията? Тук става въпрос за основни неща. Двамата бяха приятели от детинство, израснали в Бенсънхърст, Бруклин в семейство на работници. Бяха кротки и възпитани момчета, които се сближиха в гимназията, главно поради самотата си. Учеха се сравнително добре, Кърт малко по-добре от Стив. Не се занимаваха с спорт, въпреки че големият брат на Кърт беше една от футболните легенди на Бенсънхърст. И двамата предпочитаха да зяпат, т.е. да бъдат сред зрителите на повечето спортни състезания. В крайна сметка и двамата се озоваха в казармата, Кърт след неуспешни 6 месеца в колеж, а Стив, след година като помощник на баща си, който имаше фирма за водопроводни услуги. Армията ме е научила на нещо точно толкова, колкото морската пехота е научила теб. Сопнато рече Стив. Престани да ме засипваш с глупостите, които си запомнил оттам. Добре, нека ти го кажа по друг начин, въздъхна Кърт. В деня 10 римско трябва да внесем материала вътре, нали така? Но това не може да стане без предварително разузнаване. Трябва да бъдем сигурни, че ще имаме достъп до сектора. Стив хвърли нервен поглед по посока на огромната сграда. Нали имаме плановете? Преглътна той. Знаем, че секторът се намира на третия етаж. Исусе Христе! Възкликна Кърт и театрално вдигна ръце. Нищо чудно, че си отпаднал от зелените барети. Май наистина умираш от шубе, а? За разлика от учението, казармата беше донесла значителни успехи и на двамата. Кърт бе прехвърлен в Кемп Пендълтън в Калифорния, а Стив замина за Форт Брак в Северна Каролина. И двамата с лекота достигнаха статута на вълнонаемни подофицери, които изпитваха удоволствие от строгите правила на устава и бързо се превърнаха в бойци за пример на останалите. Особен интерес проявяваха към различните видове стрелково оръжие, най-вече към автоматичните пушки и пистолетите. Този интерес бързо ги превърна в отлични стрелци. През всичките тези години те си пишеха рядко. Служеха в различни видове войска, намираха се на двете противоположни крайбрежия на огромната страна. Това беше една доста солидна бариера пред приятелството им. Виждаха се рядко, само когато домашните им отпуски случайно съвпадаха, неизбежно в Бенсънхърст. При тези случаи всичко се връщаше назад и двамата си прекарваха добре, като всеки се стремеше да разкаже по-интересна военна история от другия. И двамата бяха взели участие във войната в залива. Нито Кърт, нито Стив имаха желание да го кажат на глас, но беше ясно, че военната кариера ги привлича. Но не им било писано, тъй като на даден етап от службата и двамата изпитаха дълбоко разочарование от рода на войските, в които служеха. Разочарованието на Кърт беше по-голямо. Той се беше издигнал до командир на взвод за обучение на новобранци, които попълваха разузнавателните роти на морската пехота.
По време на едно особено тежко и неприятно за всички учение, той получи заповед да задържи даден рубеж. Заповедта беше изпълнена, но един от наемниците умря. Последвалото вътрешно разследване хвърли част от вината и върху него. Премълчен беше основният факт, че този човек изобщо не би трябвало да бъде в програмата. Бяха го вкарали с връзки, просто защото баща му бил някакъв големец във Вашингтон. Но на практика момчето си беше едно разглезено мамино синче. Макар, че формално се размина без наказание, този инцидент беше вписан в досието му и сложи точка на професионалната му кариера. Той го прие много тежко. Имаше чувството, че държавата го е предала, като преди това бе изсмукала целия му младежки ентусиазъм. Не успя да се освободи от това чувство и в резултат отказа да продължи договора си след неговото изтичане. При Стив нещата се развиха по друг начин. След дълга и сложна приемна процедура документите му за школата на зелените барети най-сетне бяха одобрени. Но това не му помогна особено, тъй като след трите пробни седмици в началото на обучението той беше обявен за негоден. Вината изобщо не беше негова, а на един досаден, но доста тежък грип, който го повали именно тогава. Когато му съобщиха, че въпреки положените усилия ще трябва да започне от начало цялата сложна процедура с подаването на документите, той беше толкова отвратен и разочарован от военната бюрокрация, че последва примера на Кърти напусна армията. След множество краткосрочни ангажименти, главно в областта на охранителната дейност, Кърт постъпи на работа в градската противопожарна охрана на Нью-Йорк. Там веднага се почувства в свои води, хареса му военната дисциплина, униформеното облекло, вълнуващите мисии и интересното оборудване. Не беше като морската пехота, но в цивилизацията не можеше да се надява на нещо по-добро. Допълнително улеснение беше и фактът, че можеше да си живее на старото място, в Бенсънхърст. Не след дълго Кърт убеди и Стив да подаде документите си в пожарната. След като беше одобрен и получи заповед за назначение, двамата предприеха известно количество гъвкави бюрократични процедури, в резултат на които попаднаха не само в един район, но и в една и съща противопожарна служба. Кръговратът приключи. Бяха се прибрали обратно в Бенсънхърст, отново неразделни приятели. Никакво шубе. Ледено процеди Стив. Но мисля, че наистина си търсим белята, тъй като тази сграда изобщо не подлежи на противопожарен контрол. Какво ще кажем, ако някой вземе да звънне в пожарната? Нима някой знае, че са освободени от контрол? Махна с ръка Кърт. И какво като се обадят? Капитанът е в отпуск, а ние извършваме съвсем законни инспекции. При една от предишните си визити аз съм открил пропуск в противопожарните правила и сега съм дошъл да проверя дали този пропуск е отстранен. Какъв пропуск? В лавката на приземния етаж са включили скара, вероятно поради личните предпочитания на някой от дребните шефове, поясни Кърт. Съмнявам се, че са поискали разрешение, а освен това нямат химически катализатор в комина. Ние сме им направили забележка и сега отиваме да проверим. Да бе, недоверчиво поклати глава Стив. Какво, не ми ли вярваш? Ухили се Кърт, после прелисти бележника си и тържествено размаха копия от предупредителния акт. Проклет да бъда, ако съм се сетил за подобно нещо, рече с уважение Стив след като изчете текста на акта. Браво на теб! Нима си се съмнявал в бившата барета. Продължаваше да се хили Кърт. Майната ти! Отвърна Стив и весело го плесна по рамото. Продължиха по посока на главния вход. Вървяха като на парад, с равномерна крачка, изпънати рамене и високо вдигнати глави. Това ще бъде една перфектна операция, прошепна Кърт. Тук се намира най-голямата служба на ФБР, разположена извън централата им във Вашингтон. Цял настръхвам при мисълта за това, което ще стане. Хубавичко ще ми платят за униженията. Ще ми се да имаше повече федерални агенти тук, процеди Стив. По тази начин щяхме да отмъстим за всички като нас. О, не се безпокой, правителството ще получи посланието ни. Заканително се ухили Кърт. Сигурен ли си, че Юри ще се справи? За втори път Кърт дръпна приятеля си за рукава и го принуди да спре. Хората се точеха покрай тях като пълноводна река. Хей, какво ти става? Прошепна напрегнато той. Откъде се взе този негативизъм? Само питам, свираме не Стив. Ти сам призна, че това копеле е малко смахнато. Освен това е бил комунист. Вече не е, отсече Кърт.
Да си чувал вълкът да си сменя козината. Изгледа го продължително Стив. Напоследък го чувам да дрънка какви ли не глупости, най-голямата от която е свързана с възраждането на Съветския съюз. Казва го, защото се тревожи за сигурността на ядреното оръжие, поясни Кърт. Не съм много сигурен, поклати глава Стив. Ами подмятанията му, че Сталин не бил толкова лош, колкото го мислили хората. Според мен това е доказателство за лудост. Нали шибания Сталин е избил 30 милиона от тях, по дяволите? Тук си прав, кимна Кърт и лекичко захапа устната си. От време на време дъската на руснака наистина хлопаше. Не беше доволен от това, което планираха в Джейкъб Джавиц, искаше нещо повече, например, едновременно разпръскване на вирусите и в Сентрал Парк, което би довело до зараза на целия горен Ист Сайд. Предпочитана цел за него бяха банкерите евреи, искаше ги в максимално количество. Изобщо не беше съгласен с мнението на Кърт, че федералната сграда е напълно достатъчна. Положихме много усилия заради него, продължи Стив. Нашите момчета ходиха специално да крадат онези камери от микролабораторията в Нью-Джерси. Снабдяваме го с всичко, което пожелае, включително кашоните с пепел от Оклахома, които според него съдържали онези бактерии, които ни трябват. Онези от Дикси сигурно са ни взели за луди, когато им поискахме оборската мръсотия. Той твърди, че от нея може да изолира бактерията, възрази Кърт. Същото го прочетох и в интернет, така че е напълно възможно. Добре, хубаво, кимна Стив. Приемам, че бактерията, предизвикваща ботулизъм и вирусите на антракса живеят в оборската тор, особено в тази на юга. Но какво сме видели до този момент? Нищо. Юри не ни е показал нищо. Не сме видели никакви бактерии, нямаме представа дори от лабораторията, която е изградил в мазето си. Мислиш, че ни будалка, а? Изгледа го продължително Кърт. И на него му беше минала мисълта, че Юри спокойно може да ги зареже в момента, в който си направи шоуто в Сентрал Парк. С чужденците всичко е възможно, въздъхна Стив. Особено когато си имаме работа с руснак. Тези хора са ни ненавиждали в продължение на цели 70 години. О, стига вече! Размаха ръце Кърт. Според мен ставаш параноик. Юри не ни мрази, желанието му да ударим тази федерална сграда е съвсем искрено. Той мрази управниците ни не по-малко от нас, тъй като са отказали да му признаят образованието. Учил е повече от 10 години, но трябва да кара такси. На негово място аз щях да бъда ядосен. Но ние нямаме доказателства, че наистина е учил всичко това, което твърди, отбеляза Стив. Вярно, свираме не Кърт. Това беше едно от нещата, които нямаше начин да проверят. Може би сега не е времето да говорим за това, но ни предстои да се изложим на значителен риск в тази сграда, рече с въздишка Стив. Затова ми се иска да разполагаме с някакви доказателства, че Юри изпълнява своята част от сделката. Допускаш ли, че той никога не е работил в съветската индустрия за биологически оръжия? Втренчи се в него Кърт. Според мен е работил, поклати глава Стив. Знае прекалено много за страничен човек, особено онези лични трагедии като смъртта на майка му. Но лично аз продължавам да се питам защо ЦРУ не е проявило интерес към него в момента, в който се е появил на територията на щатите. Може би е бил помощен персонал и няма нищо общо с поточните линии, на които твърди, че е работил. Не, просто е пристигнал късно, отвърна Кърт. Нали помниш, че ни разказа за двамата най-големи специалисти по биологичните оръжия, които избягали 2 години преди него? Те вероятно са разказали на ЦРУ всичко, което са искали да чуят, включително за случаите, при които СССР е нарушавал договора за забрана на биологичните оръжия от 1972 година. Не твърдя противното, свираме не Стив. Само искам да видя някакво доказателство за това, което е свършил Юри. Миналата седмица каза, че е на път да тества антракса, подхвърли Кърт. Това ще ми бъде напълно достатъчно, стига да има някакъв резултат, кимна Стив. Мисля, че имаш право, призна след кратък размисъл Кърт. Но това не ни пречи да осъществим набелязаната визита. Не рискуваме нищо, тъй като капитанът го няма. Добре, съгласи се Стив. Нали имаме и копия от акта? Значи си за. Пожела да се осведоми Кърт. Твърдо, кимна приятелят му. Влязоха един по един през въртящата се врата.
Наложи се да почакат на опашка пред гишето на служителя с металотърсача. Началникът на охраната лично ги упъти към отдела по поддръжката на приземния етаж. До тук добре, прошепна Стив. Спокойно, усмихна му се Кърт. Няма и да усетиш кога сме приключили. Вратата на отдела по поддръжка беше открехната. Кърт изпревари приятеля си и спря пред бюрото на секретарката. С какво мога да ви помогна? Попита дебеланата зад него, която се потеше въпреки климатичната инсталация. Кърт разтвори портфейла си и показа значката си на лейтенант от противопожарната охрана. По принцип е носеше у себе си само в комплект с черна лента и парадна униформа, за погребението на някой отдавна пенсиониран колега. Противопожарна инспекция, сухо обяви той. Няма проблем, кимна секретарката. Почакайте да повикам главния инженер. Кърт я изчака да изчезне във вътрешните помещения и окоръжително се усмихна на Стив. Всичко върви по план. Усещаш ли количеството въздух, което се движи тук? Попита онзи. Аха, разшири усмивката си Кърт. Стив тържествено вдигна палец. Кърт кимна с глава. Прекрасно знаеше какво има предвид приятеля му, колкото повече въздух се върти във вътрешността на сградата, толкова по-лесно ще се разпространи вирусът. Няколко минути по-късно се появи главният инженер, афроамериканец на средна възраст, облечен в тъмен костюм, бяла риза и вратовръзка. Това накара Кърт леко да се стресне, тъй като очакваше някой с омазан комбинезон, от джоба на който стърчи топка конци. Стрелна с поглед приятеля си, но лицето на Стив запазваше безразличното си изражение. Добър ден, господа, любезно ги поздрави костюмираният негър. Казвам се Дейвид Уилсън и съм на ваше разположение. Всъщност, посещението ви ме изненадва, тъй като за днес не е планирана противопожарна инспекция. Правилно, сър, кимна Кърт. Тук сме, за да проверим дали е отстранено нарушението, констатирано при предишната ни инспекция. Става въпрос за един грил, монтиран в бюфета на приземния етаж. Но понеже тъй сме тук, бихме искали да извършим и една рутинна проверка на противопожарното оборудване, табла, маркучи, пожарогасители, детектори на дим и така нататък. Препоръките ви по отношение на грила бяха изпълнени веднага, отговори Уилсън. Монтирахме филтър и уведомихме директно противопожарната служба. Бихме желали да прегледаме самия грил, просто за всеки случай, любезно, но твърдо отсече Кърт. Имате ли нещо против да ви придружи някой от подчинените ми? Попита с леко притеснение Уилсън. В момента провеждам една среща, знаете. Няма проблем, кимна Кърт. 5 минути по-късно към двамата се присъедини един мълчалив дългуч, облечен в комбинезона, който беше очаквал Кърт. Казваше се Реджи Симс и беше електротехник. Първото нещо, което провериха, действително беше скарата в бюфета на долния етаж, върху нея цвърчаха наденички и бургери, тъй като времето за обедна почивка наближаваше. На Кърт му бяха необходими точно 2 секунди, за да обяви филтъра в добро функционално състояние. Общата проверка извършиха съвсем повърхностно, без да се формализират и без да настояват да видят всичко. Човекът от поддръжката с нищо не показа, че е озадачен. Нито пък проявяваше нетърпение да се върне обратно на работното си място. Вентилационната система. Изгледа го въпросително Кърт. Какво за нея? Свираме не Реджи. Искам да й хвърлим едно око. Трябва да знаем как се изключва, за да изолираме отделни сектори от сградата в случай на нужда. Ако стане пожар можем да ограничим разпространението на дима. Къде е контролният панел? В машинното на третия етаж, отвърна Реджи. А общата климатична инсталация? Пак там. Тогава да вървим, кимна Кърт. Какво точно искате да видите? Попита механикът. Трябва да има детектори за дима както за потока на пресния въздух, така и за този, който е вече рециклиран, поясни Кърт. Длъжни сме да установим, че те действително са монтирани, а при нужда, и да ги тестваме. Реджи свира мене и тръгна пред тях. Нивото на шума в машинното отделение беше трудно за понасяне. Огромното помещение беше задръстено с най-различна машинария и многобройни електрически табла, от които се командваха гигантските бойлери, помпи и компресори. Във всички посоки се разпространяваха вентилационни тръби, дебели кабели и разноцветни жици. Малцина са хората,
които можеха да си представят какво е необходимо за отоплението и охлаждането на сграда с размерите на федерален билдинг Джейкъб Джавиц, за движението на асансьорите, а дори и за пътя на водата, която тече от крана на 32-я етаж. Всичко това изисква огромно количество енергия, което се осигурява от цяла армия машини, работещи 24 часа в денонощието. Главният въздухопровод беше толкова огромен, че изобщо не приличаше на такъв. Заемаше почти цяла стена в машинната зала, а веднага след нея се разклоняваше като вековно дърво. На определени разстояния се виждаха вратички в формата на корабни люкове. Реджи потупала марината на едно от основните разклонения и обясни, че по него идва външният въздушен поток. Наложи му се да крещи, тъй като грохотът в залата беше оглушителен. Показалецът му сочеше точното място, на което външния въздух се смесваше с този, който вече циркулира в системата. Направил няколко крачки към дъното на помещението, техникът спря и отново потупа широката тръба пред себе си. Тук са филтрите. Изкрещя той. Коя част от тръбопровода искате да проверите? Онази, която следва веднага след филтрите, извика в отговор Кърт. Реджи кимна, пристъпи към електрическото табло на стената и дръпна солидната гумирана дръжка на прекъсвача. Грохотът на машините в помещението намаля с една октава. Това е прекъсвачът за главния вентилатор, поясни дългучът, след което пристъпи към един от люковете и вдигна резетата му. Това място е над него. При включен вентилатор засмукването е толкова силно, че люкът изобщо не може да се отвори. Кърт предпазливо надникна в тъмната дупка. Свали фенерчето от колана си и побърза да натисне бутона. Насочи лъча в обратна посока, към филтрите. Стив направи опит да надникне през рамото му, но люкът беше прекалено тесен. Можете да влезете вътре, ако желаете, предложи Реджи. Кърт се наведе и прекрачи металния прак. Лъчът на фенерчето пробяга по корпуса на филтъра. Стив надникна през люка, а Реджи отиде да изключи алармата, която сигнализираше западането на налягането в системата. Сега разбираш защо настоявах за оглед, нали? Прошепна Кърт. Изолацията в тръбата беше достатъчна, за да заглушава грохота от машините в общата зала. Изобщо бях забравил за филтрите, призна Стив. Кърт насочи светлината в обратна посока. Огромните витла на главния вентилатор продължаваха да се въртят бавно, подчинявайки се на инерцията. Отблясъците от светлината на фенерчето по тавана бяха достатъчни, за да се види местоположението на един от детекторите за пушек. Беше високо, без стълба нямаше как да го стигнат. Ей, този детектор трябва да бъде изключен, посочи го Кърт. А след това трябва да намерим начин да пуснем една димка в този сектор на сградата. Мислиш, че детекторът е свързан директно с противопожарното табло, така ли? Вдигна вежди Стив. Ще бъда изненаден, ако не е, кимна Кърт. Но дори да е така, на таблото веднага ще се изпише информацията за точното местоположение на детектора във вентилационната система. И в двата случая ние с теб ще имаме повод да се отбием тук. Само при условие, че изпреварим дежурния екип на пожарна номер 6, която се намира на Бикман Стрит, напомни му Стив. Те няма как да бъдат тук преди нас, успокои го Кърт. Екипът им задължително трябва да заобиколи сградата на градския съвет, а това означава, че ще бъдат тук едва когато ние вече ще излизаме от шибаните тръби. Трябва да се тревожим по-скоро за нашите, онези, които действат с стълбите. Задължително трябва да им намерим работа някъде около асансьорите, които по устав трябва да бъдат свалени на партера и изключени. И какво правим след като се доберем до тук? Пожела да узнае Стив. Къде ще оставим стоката? Очите му пробягаха по излъскания пот на вентилационната система, който не предлагаше скришни места. Според Юри тя ще бъде под формата на фин прах, натъпкан в здрави найлонови торбички. Просто ще ги оставим във вътрешността на тръбата и ще ги свържем с капсул-детонатори. Когато гръмнат, ние отдавна ще бъдем далеч. Значи няма да крием торбичките, така ли? Не виждам смисъл в обратното, свираме Некърт. Ами ако някой надникне тук след като сме си тръгнали? Чули как изскърцаха пантите на люка, когато Реджи го отвори? Отвърна с въпрос Кърт. Тук никой не наднича. Но за всеки случай ще изключим детектора за дим и алармата на автоматичната противопожарна система. Добра идея, кимна след кратък размисъл Стив.
Надявам се да проработи. В това можеш да се обзаложиш. Блъсна го по рамото Кърт. А сега давай да осигурим добър приток на въздух за етажа, след което ще приключим с фалшивата проверка. Наближава времето да си бъдем обратно в станцията. Намирането на подходящо място за обратен приток на въздуха беше лесно. Малко след като напуснаха машинното отделение, Кърт попита къде е най-близката тоалетна. Докато Реджи чакаше отвън, двамата с Стив откриха решетката, която лесно можеше да се премести. Не беше трудно да си представят, че тръбопровода под нея водеше право към детектора за дим, който току-що бяха видели. Някой от нашите дърпа решетката и хвърля вътре една димка, нищо повече, усмихна се доволно Кърт. По този начин със сигурност ще се включи алармата. Половин час по-късно двамата униформени пожарникари прекосиха обратно площадчето пред федералната сграда. Слънцето беше потънало в облаците, лек ветрец гонеше гълъбите по паважа. Кърт се принуди да стисне бележника си доста здраво, за да не се разлетят листовете. Служебната кола ги чакаше до тротуара. Зад вулана се настани Кърт. Той завъртя стартерния ключ и ловко се включи в движението. Приключили с плановете за оттегляне. Според предварителното разпределение на задачите, Стив отговаряше за всичко, което трябваше да се направи извън федералната сграда, докато Кърт имаше грижата за действията вътре в нея. Готови са, кимна Стив. Всяка вечер висях в интернет часове наред. Организирал съм тайни квартири по целия ни път до щата Вашингтон, за всеки случай сторих същото и в Канада. Милициите, с които контактувах, изразиха горещо желание да ни помогнат. Не проявиха ли любопитство относно това, което планираме? Любопитство е меко казано, усмихна се Стив. Но аз им казах, че ще бъде нещо голямо, без други подробности. Ще бъде наистина голямо, поклати глава Кърт. Все едно, че гледаме на живо дневниците на Търнър. Имаше предвид любимата си книга, която беше изключително популярна сред дясно екстремистките организации. В нея главният герой Търнър става причина за общонационални бунтове, след като подлага на бомбардировка главната квартира на ФБР във Вашингтон, област Колумбия. Отново усети приятните вълни на еуфорията. Не можеше да се нарадва на шанса си, хвърлил в скута му едно могъщо оръжие за масово унищожение. Най-сетне беше получил възможност да отвърне на ударите на властта, при това по един наистина впечатляващ начин. Онези ционистки слуги във Вашингтон ще получат добър урок и ще разберат, че не бива да водят война срещу собствения си народ с помощта на терористични организации като ФБР, не бива да заговорничат за отнемане на извоюваните с кръв права на гражданите, най-вече на правото на лично оръжие, на аборт по желание, правата на обратните. Връх на всичко това обаче са действията на данъчните власти и финансовата подкрепа на Обединените нации. Всъщност, този списък наистина няма край. Кърт поклати глава в опит да си представи докъде е стигнала властта в нарушенията на мандата, който и дава Конституцията. Тя напълно заслужаваше това, което и готвеха. Ще има жертви сред цивилното население, разбира се. Това е неизбежно. Жертви сред цивилното население е имало дори по време на Великата американска революция. Подобно на Залпът, който разтърси света, операция отмъщение ще бъде монументална и ако има шанса да проправи пътя на нов ред в тази страна, той самият по всяка вероятност щеше да бъде провъзгласен за новия Джордж Вашингтон. Господи, тръсна глава Кърт. От тези мисли му се завиваше свят. Общонационалните бунтове може би ще започнат още преди да сме стигнали западното крайбрежие, обади се Стив. Милициите само чакат сигнал да започнат координирани действия. Дори ако при операцията загинат само половината от хората, които предвижда Юри, това ще бъде една разтърсваща акция. И аз мислех в тази посока, призна Кърт. Представи си как го възхваляват по страниците на интернет и на лицето му се появи самодоволна усмивка. Ако се стигне до общо въстание, ние трябва да потърсим убежище в Мичиган, продължи Стив. Там действат най-добре организираните милиции, които ще ни предложат пълна безопасност. А как предвиждаш да напуснем града? Попита Кърт. Ще вземем надземната железница от Световния търговски център, отвърна Стив. Тръгваме веднага след като пуснем материала в федералната сграда. Разбира се, преди това ще се отбием в канцеларията на капитана да му кажем сайонара.
той със сигурност ще се пръсне по шевовете, усмихна се Кърт, който до този момент не се беше замислил за тези подробности. Няма начин да му го спестим, поклати глава Стив. Трябва да напуснем града веднага след като Юри изпълни своята част от задачата. А той ще го стори почти едновременно с нас. Лично аз не изпитвам неговата увереност, че ще бъде засегнат само района на Горен Ист Сайд. Имаш право, кимна Кърт. Но защо просто не изчезнем? Защо е необходимо да разпространяваме подробности за себе си? Защото с това ще привлечем вниманието. Ще започнат да ни издирват, вероятно ще допуснат, че сме станали жертва на някакъв заговор. Според Юри при употребата на биологическо оръжие разполагаме с 3 до 5 дни преди да се отприщядат. Искам да използваме това време, за да се придвижим максимално далеч. Сигурно имаш право, призна Кърт. Ще кажем на капитана, че ни е писнало от бюрокрация и липса на дисциплина. Всъщност, това няма да е лъжа. Нали и двамата сме недоволни от работата на отряда? Ами ако той откаже да приеме оставките ни? Че какви ще ги дъвче? Присви очи Стив. Да не би да ни сложи окови. Предполагам, че не, промърмори Кърт, но несигурността в душата му остана. Не искаше да си представи как се изправя пред бесения си началник. Може би трябва да помислим още малко по тази част от плана. Нямам нищо против, свира мене Стив. Изобщо не ми пука какво ще говорим и пред кого ще говорим, стига да хванем на време надземната железница за Нью-Джерси. А там, съвсем близо до гарата, ще ни чака един стар, но напълно изправен пикап. С негова помощ ще се доберем до първата си тайна квартира в Пенсилвания. Там ще ни чака друго превозно средство. На практика ще сменяме колите след почивката във всяка тайна квартира. Това ми харесва, погледна го одобрително Кърт. Колата свърна по Дуейн Стрит и се насочи към сградата на пожарната. Паркираха така, че да не препречват пътя на лъскавите пожарни машини, слязоха и се спогледаха победоносно. Операция отмъщение е в ход. Тържествено обяви Кърт. Армагедон, идваме, широко се усмихна Стив. От лъскавата кабина на кола номер 7 надник на лицето на Боб Кинг, един от наскоро постъпилите пожарникари. Хей, лейтенант, извика той. Кърт спря и се обърна. Преди малко някакъв таксиджи я питаше за теб, изрева Боб. Нисък и набит, говореше с силен акцент. Кърт и Стив ужасено се спогледаха. Не можеха да повярват на ушите си. Според предварителните им уговорки, Юри изобщо не биваше да се мярка около пожарната. Контактите им бяха ограничени до къси телефонни разговори и срещи в бар Бяла гордост. Какво искаше? Попита Кърт и се прокашля да прочисти внезапно пресъхналото си гърло. При операция от такъв мащаб не биваше да има никакви издънки. Каза да му се обадиш, отвърна Боб. Изглеждаше разочарован, че не те завари. Хей, лейтенант, какво си му направил? Извика един ухилен пожарникар от съседната машина. Май си забравил да му дадеш бакшиш, а? Забележката беше посрещната с бурен смях от четиримата униформени, които играеха карти на масата пред дежурната стая. Благодарение на топлото октомврийско време всички бяха навън и това улесняваше комуникациите. Остави ли името си, телефонен номер? Попита Кърт. Не, поклати глава Боб. Само каза да му се обадиш. Не го ли познаваш? Нямам дори идея кой може да бъде, отвърна с въздишка Кърт. Е, тогава ще чакаш да те потърси отново, свира мене Боб. Кърт направи знак на Стив и започна да изкачва стълбите към стаите за почивка. Горе се насочи към туалетните, затвори след приятеля си и старателно провери кабинките. Искаше да бъде абсолютно сигурен, че двамата са сами. Това не ми харесва. Рече с напрегнат шепот той. Защо, по дяволите, е дошъл тук? Казах ти, че той тип е шантав, въздъхна Стив. Кърт започна да крачи напред-назад като звяр в клетка. Леко изпъкналата му челюст остана здраво затворена. Не можеше да повярва, че Юри ще прояви подобна глупост. Опасявам се, че може да стане фал, мрачно произнесе Стив. Трябва да проведем един сериозен разговор с този човек. Едновременно с това искам да видя доказателства, че не ни е будалкал през всичкото това време. Кърт спря да крачи и кимна с глава. Добре. След работа отиваме да го потърсим в Брайтън Бич. Трябва да му налеем в главата някаква представа за правилата на конспирацията.
После ще поискаме да видим лабораторията му и това, което е свършил в нея. Знаеш ли адреса? Попита Стив. Ocean View Lane 15, отвърна Кърт.